Този полски благородник се казваше господин Адам Дю Верховня, подхвана Балтазар. През оная вечер, след като ти ни остави сами в дневната, ние случайно заговорихме за химия. Бедността го изтръгнала от изучаването на тази наука и той отишъл в армията. Струва ми се, че по повод на чаша подсладена вода разбрахме общите си интереси. Щом поръчах на Милкиния да донесе захар на парчета, капитанът много се изненада и ме попита: «Вие сигурно сте изучавали химия?» При Лавоазие. «Имате щастие, че сте свободен и богат», провикна се той. От гърдите му се изтръгна въздишка, от онези, които разкриват цял ад, скрит под някой череп или затворен в някое сърце, нещо плъмтящо, концентрирано, което не може да се изрази с дума. А погледът му после ме вледени. След кратко мълчание той ми разказа, че напуснал почти умъртвената Полша и емигрирал в Швеция. Там потърсил утеха в изучаване на химията, към която винаги бил чувствувал непреодолимо влечение. Сигурно и вие като мен сте забелязали, добави той, че рабското лепило, захарта и амидонът, стрити на прах, се превръщат в съвсем подобни субстанции, а при анализ дават един и същ количествен резултат. Той замълча отново и след като ме огледа изпитателно, поверително и тихо изрече тържествени думи, които днес не мога да повторя, но си спомням смисъла им. Те бяха придружени с такава настоятелност и пламенност в гласа, с такава сила на жестовете, че ме разтърсиха до дъно и отекнаха в слуха ми като удари на чук върху наковалня. Ето накратко неговите разсъждения, които бяха за мен въгленът, поставен от Бога върху езика на Исай, защото подготовката ми при Лавоазие ми позволяваше да схвана цялото им значение. «Господине», ми каза той, «сходството на тия три субстанции, привидно различни, ме доведе до мисълта, че всички продукти на природата имат някаква обща основа. Изследванията на съвременната химия са доказали валидността на този закон относно повечето природни явления. Химията разделя творенията на две ясно разграничени части – органична природа и неорганична природа. Обхващайки всички растителни и животински създания, в които се забелязва повече или по-малко усъвършенствувана организация, или по-точно, по-голяма или по-малка подвижност, предопределяща наличността на повече или по-малко чувство, органичната природа е безспорно по-важната част на нашия свят. Анализът пък свежда всички продукти на тази природа до четири неразложими вещества, три от които са газове – азотът, водородът и кислородът, а четвъртото е твърдо, но не е метално – въглеродът. Неорганичната природа, напротив, е твърде малко разнообразена, лишена от движение, от чувство, може да се отрече у нея и способността да расте, която до някъде и признава Линей, а тя наброява 53 неразложими вещества, чието различни комбинации образуват всичките и продукти. Нима е допустимо средствата да бъдат по-многобройни там, където резултатите са по-малко? Ето защо мнението на моя стар учител е, че тия 53 вещества имат някакъв общ източник, изменен някога под въздействието на сила, която днес вече не съществува, но човешкият гений трябва да я възроди. Е добре, предположете за миг, че действието на тая сила бъде възобновено, тогава ще имаме унитарна химия. И органичната, и неорганичната химия вероятно ще почиват върху четири основи, а ако успеем да разложим азота, който трябва да смятаме за едно отрицание, ще останат само три. Ето ни вече близо до великата троица на древните и на средновековните алхимици, на които напразно се присмиваме. Съвременната химия свършва до тук. Това е и много, и малко. Много е, защото химията привикна да не отстъпва пред никаква трудност. Малко, в сравнение с онова, което остава да се направи. Случайността и помогна на тая хубава наука. Ето например, тази сълза от кристализирал чист въглерод, диамантът. Не изглеждаше ли той последната субстанция, която би могла да бъде създадена? Старите алхимици, които вярваха, че златото е разложимо, а оттам и подлежащо на създаване, се отказваха от идеята за изкуствен диамант. А въпреки това ние сме открили природата и закона на неговото образуване. Аз дори отидох по-далеч, добави той. Един опит ми доказа, че загадъчната троица, с която са се занимавали от незапомнени времена, няма да се намери по пътя на сегашните анализи, които са лишени от насочване към определена точка. Ето най-напред опита. Посадете семена от кресон, една от субстанциите на органичната природа, в прах от сяра, едно от неразложимите вещества. Полейте семената с вода, която е дестилирана, за да не участва в поникването никакво непознато вещество. Семената поникват,
покарват в една добре позната среда и се хранят само с предварително известните вещества. Откъснете повечко стъбла от поникналите растения, за да получите достатъчно количество пепел, след като ги изгорите, така ще имате по-голяма изходна маса за опита. Е добре, като анализирате пепелта, ще откриете силициева киселина, алуминий, фосфат, калциев карбонат, магнезиев карбонат, калиев карбонат и железен окис, сякаш новият кресон е израснал в земята, край брега на някоя река. Всички тези субстанции не съществуват нито в сярата, неразложимото вещество, което служеше за почва на растенията, нито във водата, използвана за поливане, и чието съдържание е известно, но тъй като тях ги няма и в семената, ние не можем да обясним присъствието им в растенията, другое че, освен като допуснем, че има елемент, общ за веществата, съдържащи се в кресона, и за веществата, послужили като среда за развитието му. И така следва, че въздухът, дестилираната вода, серният прах и субстанциите, получени при анализа на кресона, т.е. калият, върта, магнезият, алуминият и така нататък, имат общ източник, блуждаещ в атмосферата, такава, каквато Слънцето я е създало. От този неопровержим опит, провикна се той, аз направих извод, че съществува абсолютното. Една субстанция, която е обща за всички творения, видоизменена от една единствена сила, такова е точното и ясно положение на проблема, поставен от абсолютното, и то ми се стори подлежащо на търсене. Тук вие ще откриете загадъчната троица, пред която от край време човечеството е коленичило, първичната материя, средството, резултата. Вие ще намерите това ужасно число 3 във всичко човешко, то господствува над религиите, науките и законите. Тук, продължи той, войната и бедността прекъснаха моите изследвания. Вие сте ученик на Лавоазие, имате пари и сте господар на времето си, следователно мога да ви доверя моите догадки. Ето целта, която ми разкриха направените от мен опити. Първичната материя трябва да е някакъв общ източник на трите газа и въглерода. Средството трябва да е онова свойство, което е общо на отрицателното и на положителното електричество. Търсете доказателства, които ще установят тези две истини, и вие ще достигнете до върховното обяснение на всички природни явления. О, господине, когато човек носи ей тук, той се удари по челото, най-важната тайна на сътворението, когато предчувствува абсолютното, нима е живот за него това, да бъде въвлечен в движението на тая тълпа от хора, които в определено време се нахвърлят едни върху други, без да знаят какво вършат. Моят сегашен живот представлява точно обратното на съня. Тялото ми отива, връща се, действува, попада посред стрелба, между оръдия, между хората, прекосява Европа по волята на една сила, на която се подчинявам, като в същото време я презирам. А душата ми не съзнава нищо от тези действия, тя остава неподвижна, погълната от една идея, вцепенена от тая идея, търсенето на абсолютното, на тая причина, по силата на която съвършено еднакви семена, поставени в една и съща среда, дават едните, бели, а другите, жълти цветчета. Това явление се наблюдава и при копринените буби. Хранени с едни и същи листа и без да имат видими различия помежду си, едни от тях правят жълта, а други – бяла коприна. Най-сетне и на мъжа често се случва да има законни деца, които не приличат нито на майката, нито на него. Нима логичният извод от тези факти не е съществуването на причина за всички тези природни явления? Какво по-съвместимо с нашите представи за Бога от тази вяра, че Той е направил всичко с най-простото средство? Питагорейското обожествяване на едното, от което произлизат всички числа и което представлява единната материя, на числото 2, първото сцепление, образец на всички останали, на числото 3, което във всички времена е олицетворявало Бога, т.е. материята, силата и продукта, нима всичко това не е традиционното потвърждение на една смътна представа за абсолютното. Щал, Бекер, Парацелс, Агрипа, всички велики изследователи на окултните въпроси са имали за свой девиз думата Триславен, което означава Великата Троица. Невежите, свикнали да осъждат алхимията, тая висша химия, безсъмнено не знаят, че ние допринасяме за оправдаването на страстните издирвания, извършени от тия славни мъже. След намирането на абсолютното, бих могъл да се противопоставя на движението. Ах, докато се храня с барут и заповядам на хората да умират почти безсмислено, моят предишен учител прави откритие след откритие, той лети към абсолютното. Аз ще умра като куче край някоя батарея.
Когато този нещастен и велик човек се поуспокои малко, добави стългателно братство, ако ми хрумне някой важен опит, ще ви го завещая, преди да умра. Пепита, продължи Балтазар, като стисна ръката на жена си, сълзи от ярост потекоха по изпитите страни на тоя мъж, докато разпалваше в душата ми огъня на това разсъждение, до което бе достигнал и Лавоазие, но не бе посмял да му се отдаде. Нима е възможно. Госпожа Клаес не можа да се стърпи и прекъсна мъжа си. Този човек, прекарал една нощ под нашия покрив, ни е отнел твоята обич, с едно изречение, с една едничка дума е разрушил щастието на цяло семейство. О, скъпи Балтазар, видя ли тоя човек да се кръсти? Разгледа ли го добре? Само изкусителят би могъл да има такива жълти очи, от които изскача огънят на Прометей. Да, само демонът би могъл да те отдели от мен. От оня ден насам ти вече не си нито баща, нито съпруг, нито глава на семейство. Какво? Балтазар се изправи и хвърли пронизителен поглед към нея. Ти упрекваш съпруга си, загдето се е издигнал над останалите мъже, за да простре пред краката ти божествения пурпур на славата като най-малка облага за съкровищата на твоето сърце. Ти не знаеш обаче какво съм направил за 3 години. Гигантски крачки. Пепита? Продължи той, като се увличаше. В тоя миг Жозефин видя, че лицето му, разпалено от огъня на гения, сияе по-силно, отколкото по-рано, когато го огряваше пламъкът на любовта, и тя заплака, додето го слушаше. Аз съединих хлора и азота, разложих няколко вещества, които досега бяха смятани за неразложими, открих нови метали. Ето например, продължи той, като видя нейните сълзи, разложих сълзите. Те съдържат малко калциев фосфат, натриев хлорид, мукус и вода. Той продължи да приказва, без да забележи ужасната конвулсия, която сгърчи лицето на Жозефин. Бе възседнал науката, която с разперени криле го отнасяше далеч от материалния свят. Този анализ, мила, е едно от най-добрите доказателства в полза на системата на абсолютното. Животът винаги предполага някакво горене. В зависимост от по-голямата или по-малка активност на огъня, животът бива повече или по-малко продължителен. Така разпадането на минерала е неописуемо бавно, защото горенето в него е латентно или недоловимо. Също и растенията, които постоянно се освежават чрез съединението, пораждащо влажност, живеят неограничено дълго. Има някои, които са съществували още по времето на последния катаклизъм. Но винаги, когато природата е усъвършенствувала някой инструмент, когато с неизвестна цел е влагала в него чувство, инстинкт или интелигентност, 3 очертани степени в органичната система, тези 3 свойства изискват горене, чиято интензивност е в пряка връзка с получавания резултат. Човекът бележи върха на интелигентността и притежава единствения инструмент, от който произлиза една полутворческа сила – мисълта. И така човекът е онова живо създание, в което горенето достига най-голяма интензивност и за нея до известна степен може да се съди по фосфатите, сулфатите и карбонатите, намирани в тялото му при анализ. Дали тези субстанции не са следите, които оставя у него действието на електрическия флуид, източника на всяко оплождане? Дали електричеството не се проявява у него чрез по-разнообразни съединения, отколкото у всяко друго животно? Няма ли той по-големи способности от всяко друго същество да поглъща по-значителни количества от абсолютното? И не ги ли асимилира, за да образува, в своя по-съвършен организъм, силата и идеите си? Аз вярвам, че е така. Човекът е реторта. И затова според мен идиот е оня, чийто мозък съдържа най-малко фосфор и всякакви други продукти на електромагнетизма, лутеоня, в чийто мозък пък има прекалено много от тях, обикновен човек, у когото са малко, гении, у когото са в подходящо количество. Постоянно влюбеният, носачът, танцорът, лакомникът са хора, които изместват силата, произхождаща от техния електрически апарат. Така нашите чувства. Стига, Балтазар. Ти ме ужасяваш, ти богохулствуваш. Значи, моята любов според тебе. Летлива материя, която се отделя, отвърна Клаес, и която без съмнение е израз на абсолютното. Помисли си само, ако аз пръв. Ако открия. Докато изричаше тези думи с 3 различни интонации, лицето му постепенно придоби изражение на екстаз. Ще създавам метали, ще създавам диаманти, ще повтарям природата. Извика той. А ще те направи ли това по-щастлив? Продума Жозефин с отчаяние.
Проклета наука! Проклет демон! Ти забравяш, Клаес, че изпадаш в греха на гордостта, в който се е провинил Сатаната. Ти предизвикваш Бога. О, о, Бога! Той го отрича. Проплака тя и закърши ръце. Клаес, Бог притежава нещо, което ти никога не би могъл да имаш. При този аргумент, който изглеждаше унищожителен за любимата му наука, той я погледна, потрепервайки. Кое е то? Единствената сила – движението. Ето какво разбрах от книгите, които ме принуди да чета. Анализирай цветя, плодове, вино от Малага, навярно ще откриеш веществата, които ги съставят. Както и при твоя кресон, тия вещества се появяват в една чужда за тях среда. Може би ти ще ги откриеш в природата, но като ги събереш, ще направиш ли от тях тия цветя, тия плодове, това вино от Малага? Ще разполагаш ли с необяснимото въздействие на слънцето? Ще имаш ли испанския въздух? Да разлагаш, не означава да създаваш. Ако открие решаващата сила, ще мога да създавам. Нищо няма да го спре. Извика Пепита с отчаян глас. О, моя любов, той е убит, загубих го. Тя се обля в сълзи и очите й, оживени от скръпта и от светостта на нейните чувства, заблестяха по-красиви от всякога. Да, продължи тя, ридайки, ти си мъртъв за всичко. Виждам, науката има повече власт над теб, отколкото самият ти, и нейният полет те е отнесъл толкова високо, че не можеш никога да се върнеш долу като другар на една нещастна жена. Какво щастие бих могла аз да ти предложа? Ах, бих искала, поне, макар че това е тъжна утеха, да вярвам, че Бог те е създал, за да покажеш неговите творения и да го възхваляваш, че е вложил в гръдта ти неудържима сила, която те владее. Но не, Бог е добър, той би оставил в сърцето ти мъничко помисъл за жената, която те обожава, за децата, които трябва да закриляш. Да, единствен демонът може да ти помага да вървиш сам сред безисходни бездни, в пълния мрак, където не ти свети вярата, идваща от висините, а една ужасяваща увереност в собствените ти способности. Ако не беше така, нима нямаше да забележиш, че погълна 900 000 франка от 3 години насам. О, бъди справедлив към мен, ти си моят бог на тая земя, аз не те упреквам в нищо, ако бяхме сами бих ти поднесла на колене всичките ни богатства, бих ти казала, вземи, хвърли ги в пещта си, превърни ги в дим. И бих се смяла, като ги гледам да изчезват. Ако беше бедняк, не бих се срамувала да прося, за да ти доставя въглища за твоята пещ. Накрая, ако това би ти помогнало да намериш твоето отвратително абсолютно, Клаес, аз бих била щастлива да изгоря в нея, щом ти поставяш над всичко тая още неразкрита тайна. Но нашите деца, Клаес, нашите деца, какво ще стане с тях, ако не разбулиш скоро тая загадка на ада? Знаеш ли защо бе дошъл Пиеркен? За да ти поиска 30 000 франка, които дължиш, а ги нямаш. Твоите имоти вече не ти принадлежат. Казах му, че имаш тия 30 000 франка, за да ти спестя затруднението, в което би изпаднал от въпросите му, но за да платя тая сума, реших да продам нашето старо сребро. Тя видя, че очите му са готови да се навлажнят и отчаяно се хвърли в краката му, като вдигна умолително ръце към него. Скъпи, прекрати за малко твоите издирвания, нека да спестим парите, които ще ти трябват, за да продължиш по-късно, ако не можеш да се откажеш съвсем. О, аз не осъждам делото ти. Ще раздухвам твоите пещи, ако поискаш, но не обричай децата ни на мизерия. Ти вече не можеш да ги обичаш, науката е погълнала сърцето ти, не им завещавай нещастен живот в замяна на щастието, което им дължиш. Майчиното чувство прекалено често е било по-слабото в моето сърце, да, често съм пожелавала да не съм майка, за да мога по-тясно да се слея с твоята душа, с твоя живот. А сега, за да заглуша огризенията си, трябва да защищавам пред теб твоите деца, преди да говоря за себе си. Косите й се бяха пръснали по раменете, очите пронизваха с хиляди чувства като стрели, тя възтържествува над своята съперница. Балтазар я вдигна, занесе я на канапето, сви се в краката й. Нима съм ти причинил мъка. Заговори той с гласа на човек, който се пробужда от мъчителен сън. Нещастни Клаес, ти ще ни причиниш и още против волята си, отвърна тя, като погали косата му. Ела, седни до мен, и тя му посочи място на канапето. Ето, вече всичко съм забравила, щом се връщаш при нас. Хайде, ще поправим всичко. Но ти няма да се отдалечаваш от своята съпруга, нали? Кажи ми да.
Остави ме, мой умен и хубав Клаес, да въздействувам върху благородното ти сърце с онова женско влияние, което е необходимо за щастието на безутешните хора на изкуството, на страдащите велики мъже. Бъди груб, наскърбявай ме, ако щеш, но ми позволявай да ти противореча по-малко, за твое добро. Никога няма да злоупотребя с властта, която ми отстъпваш. Бъди прочут, но бъди също и щастлив. Не предпочитай химията пред нас. Чуй ме, ние ще бъдем много сговорчиви, ще позволим на науката да участва заедно с нас в подялбата на твоето сърце, но бъди справедлив, дай ни половината, която ни се полага. Кажи, не е ли възвишена моята безкористност? Тя накара Балтазар да се усмихне. С чудното изкуство, което притежават жените, тя докара най-сериозния въпрос в областта на шегите, където господствуват жените. Същевременно, въпреки че изглеждаше засмяна, сърцето и тъй се беше свило, че с мъка си възвръщаше обичайния равномерен ход. Ала като видя, че в очите на Балтазар отново се появява изражението, което я очароваше, което беше нейната гордост, а сега и доказваше, че не е загубила силата на въздействието си, тя каза с усмивка. Повярвай ми, Балтазар, природата ни е създала, за да чувствуваме. Колкото и да казваш, че ние сме само електрически машини, нито твоите газове, нито твоите летливи материи биха могли да обяснят нашата способност да предугаждаме бъдещето. Могат да я обяснят, отвърна той, с помощта на афинитета. Мощта на въображението, която създава поетите, и силата на дедукцията, която създава учените, се основават върху афинитет. Той е видим, неосезаем и мъчно доловим. Повърхностният наблюдател го причислява към категорията на душевните прояви, но той принадлежи към физическите явления. Пророкът вижда и прави заключения. За нещастие, такъв афинитет се среща твърде рядко и много трудно се забелязва, та не може да се подложи на анализ и наблюдение. Това, значи, е афинитет. Каза тя, вземайки от него една целувка, за да отдалечи химията, която непредпазливо бе пробудила. Не, това е съединение. Две субстанции с еднакъв знак не произвеждат никакво действие. По-добре замълчи, ще ме накараш да умра от мъка. Не бих понесла съперницата си, когато ми говориш за любовта си. Но, мила, аз мисля само за теб, моите изследвания са слава за нашето семейство, с теб са свързани всичките ми надежди. Погледни ме. Тази сцена я бе разхубавила като съвсем млада жена. Той виждаше в този миг само главата и надоблак от муселини дентели. Да, наистина сгреших, като те изоставих заради науката. Сега, като потъна отново в моите занимания, Пепита, ще трябва да ме изтръгнеш от тях, аз искам да направиш така. Тя сведе очи и го остави да вземе ръката й, най-красивото у нея, една ръка едновременно силна и деликатна. Но аз искам повече, каза тя. Ти си тъй очарователно красива, че можеш всичко да постигнеш. Искам да разруша твоята лаборатория и да окова твоята наука, продължи тя с пламтящи очи. Добре, подяволите химията. Тоя миг заличава всичките ми мъки. Сега отново ме карай да страдам, ако искаш. При тези думи Балтазар се просълзи. Ти си права, аз ви гледах като през някаква завеса и не ви чувах. Ако се отнасяше само до мен, бих продължила да страдам мълчаливо, без да се оплача пред моя повелител, но твоите синове имат нужда от добро име, Клаес, уверявам те, че ако би продължил да пилееш парите си така, дори и да е славна твоята цел, светът не би държал никаква сметка за това и неговото неодобрение би засегнало близките ти. За теб, тъй издигнатия, би трябвало да е достатъчно, че твоята жена ти привлече вниманието върху опасност, която не забелязваше. Но нека не говорим вече за всичко това, добави тя, като му се усмихна и го погледна кокетно. Тая вечер. Клаес, да не бъдем щастливи наполовина. Наследния ден подир тази вечер, тъй важна за семейството, Балтазар Клаес не се изкачи в своята лаборатория и остана при Жозефин през целия ден. Без съмнение, тя бе получила от него някакво обещание относно прекратяването на неговите занимания. На другия ден семейството се приготви да иде в имението, където остана около 2 месеца. Върнаха се чак когато трябваше да се погрижат за празненството, с което Клаес искаше, както някога, да отбележи годишнината от своята сватба. Тогава Балтазар почна да получава от ден на ден все повече доказателства за бъркотията в своите работи, причинена от безгрижието, с което се бе отдал на изследвания.
Без да задълбочава раната с забележки, жена му винаги намираше някакви начини за временно превъзмогване на бедите. В деня на последния прием Клайс бе имал седмочленна прислуга. Сега бяха останали само Льоми Лукинье, готвачката Жозет и една стара камериерка, наречена Марта, която не напускаше своята господарка още от излизането и от манастира. Беше невъзможно да приемат най-отбраното общество на града с тъй малобройна прислуга. Госпожа Клайс отстрани всички затруднения, като предложи да доведат един готвач от Париж, да подготвят сина на техния градинар и да заемат прислужника на Пиеркен. В течение на 20 дни, докато траеха приготовленията, госпожа Клайс се умя ловко да залъгва бездействието на своя мъж, то му заръчваше да избира редки цветя за украса на главното стълбище, галерията и апартаментите, то го изпращаше в Дюнкерк, за да набави от громадните риби, които са гордостта на трапезите в департамента Нор. Празненство като това, което устройваше Клайс, представляваше важно начинание, изискващо множество грижи и усилена кореспонденция, в една страна, където традициите за гостоприемство до такава степен поставят на изпитание честта на семействата, че за домакините и за прислугата една вечеря е нещо като победа, която трябва да удържат над своите гости. Стридите се доставяха от Остенде, глухарите биваха поръчвани в Шотландия, плодовете пристигаха от Париж. И най-дребните подробности не трябваше да опровергават показвания разкош. Освен това балът на дома Клайс имаше своя известност. По онова време Дуе беше административно средище на департамента и тази вечер в известен смисъл откриваше зимния сезон и даваше тон на следващите празненства в цялата област. Затова в продължение на 15 години Балтазар се бе старал да се отличи. Успехът му в тази насока бе тъй голям, че всеки път се разнасяха разкази на 20 левги звезда наоколо, говореха за туалетите на гостите, за най-малките подробности, за видените новости, за станалите събития. И така, всички тези приготовления попречиха на Клайс да мисли за търсенето на абсолютното. Завръщайки се към домашните грижи и живота в обществото, ученият си възвърна честолюбието на мъж, на фламандец, на домакин и пожела да удиви хората. Поиска с помощта на някаква новост да придаде оригиналност на тази вечер. За целта измежду многобройните приумици на разкоша, той избра най-красивата, най-богатата и най-краткотрайната, като изпълни своя дом с редки растения и приготви букети за жените. Останалите подробности на празненството отговаряха на този невиждан лукс, нищо не биваше да разваля впечатлението. Обаче 29-ият бюлетин и допълнителните новини за пораженията на Великата армия в Русия и край Березина се бяха разпространили след обяд. Дълбока и искрена скръб завладя жителите на Дуе, които от патриотично чувство единодушно се отказаха да танцуват. Между писмата, които пристигнаха от Полша в Дуе, имаше и едно за Балтазар. Господин Дюверховня, намиращ се в Дрезден, пишеше, че умира от рана, получена при едно от последните сражения. Той бе пожелал да завещае на своя домакин някои идеи относно абсолютното, които му бяха дошли на ум след тяхната среща. Това писмо потопи Клайс в дълбок унес, който наглед правеше чест на неговия патриотизъм, но жена му не се излъга за причината. За нея празненството бележеше двоен траур. Тази вечер домът Клайс хвърляше своя последен блясък. Имаше нещо мрачно и печално посред толкова великолепие, посред редките и скъпи предмети, събирани от 6 поколения, всяко със своя мания, на които жителите на Дуе се любуваха за последен път. Звезда Левга, мярка за разстояние, която може да бъде километрична 4000 метра, земна 4444 метра или морска 5556 метра. Б. Пехре. Кралицата на този ден беше Маргерит, тогава 16 годишна, която бе представена от родителите си на обществото. Тя привлече всички погледи с изключителната си естественост, с чистосърдечния си вид и най-вече с своето лице, хармониращо с жилището. Това беше фламандска девойка, тъкмо такава, каквато я изобразяват художниците на тази страна, съвършено закръглена и пълна глава, кестеняви коси, пригладени над челото и вчесана на прав път, сиви очи с примес от зелено, хубави ръце, пълнота, която не вреди на красотата, свенлив вид, ала в това високо и равно чело имаше твърдост, скрита под привидно спокойствие и нежност. Без да бъде нито тъжна, нито меланхолична, тя не изглеждаше много весела. Размисъл, порядък, чувство за дълг, трите главни черти на фламандския характер, намираха израз в нейното лице.
В първия миг изглеждаше хладно, но задържаше погледа с нежността на очертанията, с миролюбивата си гордост, обещаваща семейно щастие. По силата на странност, която още не е обяснена от физиолозите, тя нямаше никаква външна прилика с майка си и баща си. Беше като живо изображение на своята прабаба по майчина линия, една Конингс от Брюш, чието грижливо запазен портрет удостоверяваше тази прилика. Вечерята оживи малко празненството. Докато пораженията на армията запретяваха удоволствията от танците, всеки сметна, че няма защо да се лишава от насладите на трапезата. Скоро след това патриотите се разотидоха. Безразличните останаха заедно с неколци на любители на картите и с повечето приятели на Клаес. Но съвсем неусетно тази тъй бляскаво осветена къща, където се бяха събрали всички видни личности на Дуе, започна да утихва. Към 1 часа през нощта галерията бе вече пуста, светлините гаснеха от салон в салон. Най-сетне и вътрешният двор, който бе за известно време тъй шумен и сияещ, отново стана тъмен и печален. Пророческа картина за бъдещето, което очакваше семейството. Когато се прибраха в своя апартамент, Клаес даде на жена си да прочете писмото на поляка. Жозефин му го върна с скръбен жест. Тя предвиждаше бъдещето. И наистина, от този ден нататък Балтазар с мъка прикриваше тъгата и досадата, които го обземаха все повече. Сутрин, след семейната закуска, той поиграваше известно време в дневната с сина си Жан, приказваше с двете си дъщери, които шиеха, бродираха или изработваха дантели. Ала тези игри и разговори скоро му омръзваха, изглеждаше, че участвува в тях по задължение. Когато слизаше отново, след като се е преоблякла, жена му го намираше винаги седнал в креслото, загледан в Маргерит и Фелиси, необезпокояван от шума на техните мъкари. Щом донасяха вестника, той го прочиташе бавно като оттеглил се от работа търговец, който не знае как да си убива времето. После ставаше, съзерцаваше небето през прозорците, връщаше се да седне и стъкваше огъня унесено като човек, завладян от мислите си до толкова, че не съзнава собствените си движения. Госпожа Клаес изпита дълбоко съжаление, за гдето и липсва образование и добра памет. Беше и трудно да поддържа по-дълго някой интересен разговор. Всъщност, може би това изобщо не е възможно между двама души, които са си казали всичко и които са принудени да търсят теми извън живота на чувствата или на всекидневието. Животът на чувствата има свой етап и изисква противопоставяния. Подробностите на всекидневния живот не биха могли да занимават дълго издигнатите духове, привикнали на бързи решения, и светът е непоносим за влюбените души. Затова две самотни същества, които изцяло се познават, трябва да търсят разтуха в най-възвишените области на мисълта. Не е възможно да се противопостави нещо дребно на онова, което е огромно. Освен това, когато някой мъж е привикнал да се занимава с големи проблеми, той става неподатлив на забавление, освен ако е запазил в дъното на сърцето си онази непринуденост, онази небрежност, които карат гениалните хора да изглеждат като очарователни деца. Но нима тази младост на сърцето не е съвсем рядко качество онези, чиято мисия е всичко да виждат, всичко да знаят, всичко да разбират? През първите месеци госпожа Клаес се справи с критичното положение чрез извънредни усилия, внушени от любовта или от необходимостта. Веднъж си наложи да учи табла, която никога не бе съумявала да играе, и накрая успя. Друг път увлече Балтазар с грижи за възпитанието на дъщерите им, поиска той да ръководи техните уроци. Всички подобни средства се изчерпаха. Настъпи миг, в който Жозефин се намери пред Балтазар в положението на госпожа Дюментнон пред Луи 14 Римско. Но тя не разполагаше нито с великолепието на властта, нито с хитрините на цял кралски двор, който умее да разиграва комедии като пратеничеството на сиамския крал и на персийския шах, та с тях на помощ да развлича изпадналия в унес господар. Принуден, след като бе изразходвал Франция, да прибягва до похватите на богаташки син, за да си доставя пари, монархът нямал вече нито младостта, нито успехите и изпитвал ужасяващо безсилие, а бил заобиколен с почести. Кралската бавачка, която се умяла да залъгва децата, не винаги успявала да залъгва бащата. Той страдал, загдето е злоупотребил с нещата, с хората, с живота и с Бога. А Клаес страдаше от прекалена сила. Подтиснат от мисълта, която го владееше, той мечтаеше за почестите на науката, съкровища за човечеството, слава за самия него. Той се измъчваше като художник, изпаднал в мизерия, като Самсон, завързан за колоните на храма.
Резултатът беше еднакъв за тези двама владетели, въпреки че интелектуалният монарх беше съсипан от собствената си сила, а другият – от слабостите си. Какво можеше да стори Пепита срещу тази своеобразна научна носталгия? След като изчерпа средствата, предоставени от семейните занимания, тя повика на помощ обществото и почна да кани на кафе по два пъти седмично. В Дуе не се кани на чай, а на кафе. В продължение на цяла вечер гостите опитват от прекрасните вина и ликьори, с които са претъпкани избите в тази благословена страна, ядат сладкиши, пият кафе, чисто или с мляко, и с студено след. Жените пеят романси, обсъждат туалетите си или си разказват незначителните градски събития. Това са винаги картини от Миерис или Тербург, само че без червените пера по островърхите сиви шапки, без китарите и хубавите облекла от 16-я век. Обаче усилията, които полагаше Балтазар, за да играе добре ролята си на домакин, изкуствената му любезност, пресилените изблици на остроумие, всичко сочеше размерите на злото и то проличаваше в умората, която го обземаше наследния ден. Тези редовни празненства, слаби и временни средства за разведряване, потвърждаваха сериозността на болестта. Тези клонки, които се изпречваха пред Балтазар при сгромолясването му в пропастта, забавиха падането, но го направиха по-тежко. Наистина той нито веднъж не заговори за своите предишни занимания, не изрази никакво съжаление поради невъзможността да възобнови опитите си, но движенията му бяха печални, гласът, слаб, видът, като настанал от тежка болест. Понякога притеснението му се проявяваше дори в начина, по който вземаше мъшата, за да оформи несъзнателно в огъня някоя фантастична пирамида от въглени. Когато вечерта най-сетне настъпваше, той изживяваше видимо задоволство, сънят щеше да го отърве, без съмнение, от нежелани мисли. Наследната сутрин обаче се събуждаше меланхоличен, тъй като му предстоеше да изкара още един ден. Изглеждаше, че преценява времето, което му предстоеше, както някой уморен пътник би гледал пустинята, която ще трябва да прекуси. Госпожа Клайс знаеше причината за това настроение, но се помъчи да не обръща внимание на нанесените поражения. Изпълнена с храброст спрямо душевните терзания, тя беше безсилна пред великодушието на сърцето. Не смееше да пита нищо по тези въпроси, докато Балтазар разговаряше с двете си дъщери или слушаше смеха на Жан с вида на човек, завладян от скрити мисли. Обаче тя потръпваше, като го виждаше как се мъчи да преодолее своята меланхолия и воден от благородно чувство, се опитва да изглежда весел, за да не натъжава никого. Закачките на бащата с двете му дъщери, както и игрите му с Жан просълзяваха Жозефин, която излизаше от стаята, за да скрие вълнението си. Героизъм, чиято цена е добре известна на жените и който им разкъсва сърцето. Тогава госпожа Клайс имаше желание да извика, убий ме и прави каквото си искаш. Неусетно очите на Балтазар загубиха своя жив блясък и придобиха мътните отсенки, които опечаляват погледите на старците. Вниманието, проявявано към жена му, думите му, всичко у него изглеждаше подтиснато. Всички тези симптоми, станали още по-силни към края на месец април, изплашиха госпожа Клайс. За нея тази гледка беше непоносима, тя и без това вече хиляди пъти се беше упреквала и се възхищаваше от фламандската почтеност, с която той удържаше думата си. Един ден Балтазар изглеждаше по-измъчен от всеки друг път и тя най-после реши да пожертвува всичко, за да го върне към живота. Скъпи, аз те освобождавам от дадената дума. Балтазар я погледна учудено. Ти мислиш за своите опити, нали? Продължи тя. Жестът, с който той отговори, беше ужасяващо бърз. Госпожа Клайс не му отправи никакви упреци. Тя бе имала предостатъчно време да измери пропастта, в която щяха да пропаднат и двамата, взе ръката му и я стисна, като се усмихваше. Благодаря ти, скъпи, сега съм сигурна в своята власт, подхвана отново тя, ти пожертвува заради мен повече от живота си. Сега е мой ред да се жертвувам. Въпреки че вече продадох няколко от моите диаманти, все пак остават достатъчно, тъй като прибавя към тях и накитите от брат ми, ще мога да ти набавя парите, необходими за опитите. Бях определила тези украшения за двете ни дъщери, но нали твоята слава ще бъде още по-ценна за тях? Нали един ден ще им дадеш още по-хубави диаманти? Радостта, която внезапно освети лицето му, докара отчаянието на Жозефин до неговия връх. С болка тя видя, че страстното увлечение на този мъж е по-силно от самия него.
Клайз вярваше в своето дело и без да трепне, бе готов да върви по пътя, който означаваше гибел според жена му. На него принадлежеше вярата, а на нея – съмнението, тя носеше най-тежкото бреме. Жената винаги страда за двама. В тоя миг тя се помъчи да вярва в успеха, търсейки да се оправдае пред самата себе си за съучастието си във вероятното разпиляване на тяхното имущество. Любовта на целия ми живот не би стигнала, за да възнагради твоята преданост, Пепита, каза трогнатият Клайз. Едва бе изрекал тези думи, и Маргарит и Фелиси влязоха, за да ги поздравят. Госпожа Клайз сведе поглед и за миг остана смутена пред двете си дъщери, чието богатство току-що бе пропиляно заради една химера, а той ги взе на коленете си и весело заговори с тях, щастлив, че може да сподели радостта, която го изпълваше. От този ден госпожа Клайз заживя напрегнатия живот на своя съпруг. Бъдещето на нейните деца, името, с което щеше да се ползува техният баща, бяха за нея два подтика, също тъй могъщи, както бяха славата и науката за Клайз. Затова, след като всички диаманти бяха продадени в Париж с посредничеството на Абат Дю Солис, нейния изповедник, и след като производителите на химически продукти подновиха своите пратки, за тази нещастна жена вече нямаше нито час спокойствие. Непрестанно овладяна от демона на науката и от тази страст към изследвания, която поглъщаше нейния мъж, тя живееше в непрекъснато очакване и в продължение на цели дни оставаше като мъртва, прикована към креслото от силата на собствените си желания. За разлика от Балтазар при нея те не намираха отдушник в лабораторна работа, а измъчваха духа й, като подтикваха съмненията и страховете й. Понякога, като се упрекваше за поддържането на една страст, чиято цел беше невъзможна и която бе осъждана от господин Дю Солис, тя ставаше, отиваше до прозореца към вътрешния двор и с ужас гледаше комина на лабораторията. Ако от него излизаше пушек, тя го съзерцаваше с отчаяние, най-противоречиви мисли вълнуваха сърцето и ума й. Виждаше как отлита, превърнато в дим, имуществото на нейните деца, но тя спасяваше живота на баща им, не беше ли нейно първо задължение да го направи щастлив? Последната мисъл я успокояваше за миг. Беше получила разрешение да влиза и да остава в лабораторията, но скоро бе принудена да се откаже от това печално удовлетворение. Там страдаше прекалено силно, като виждаше, че Балтазар не й обръща никакво внимание и дори често изглежда притеснен от нейното присъствие. Там я обземаше ревниво нетърпение, жестоко желание да подпали къщата. Там тя сякаш умираше хиляди пъти. Тогава Льомюлкиния се превърна за нея в нещо като барометър. Чуеше ли го да си подсвирква, когато влизаше и излизаше, за да поднесе обяда или вечерята, тя разбираше, че опитите на мъжа й са били успешни и че той се надява на скорошна сполука. Ако Льомюлкиния биваше мрачен, тъжен, тя го поглеждаше с болка. Балтазар безсъмнено беше недоволен. В края на краищата съпругата и прислужникът стигнаха до разбирателство въпреки нейната гордост и неговата почти надменна изпълнителност. Слаба и беззащитна пред приливите и отливите на мисълта, тази жена изнемогваше поради редуването на надеждата и отчаянието, които за нея се утежняваха от безпокойствата на любящата жена и от грижите на майката, трепереща за своето семейство. Скръбното мълчание преди смразяваше сърцето й, сега тя го споделяше, без да си дава сметка за мрачната атмосфера, която царуваше в жилището. Цели дни изминаваха в тази дневна стая без нито една усмивка, често и без нито една дума. Ръководена от печална майчинска предвидливост, тя привикваше двете си дъщери към домакинската работа и се опитваше да ги подготви за някой занаят, подходящ за жена, та да могат да преживяват, ако изпаднат в нищета. Така външното спокойствие в дома прикриваше силни вълнения. Към края на лятото Балтазар бе погълнал парите от диамантите, продадени в Париж с помощта на стария абат Дю Солис и беше задлъжнял с 20 000 франка към Протей Шифриовил. През август 1813 година, около една година след сцената, с която започна тази история, Клайз бе направил няколко сполучливи опита, но за нещастие ги пренебрегваше, тъй като усилията му бяха останали без резултат, що се отнася до главната цел на неговите издирвания. В деня, в който завърши замислената поредица от изследвания, той осъзна безсилието си и съвсем се разстрои. Мисълта, че безполезно е пропилял огромни суми, го хвърли в отчаяние. Това беше страшна катастрофа.
Той напусна своето таванско помещение, слезе бавно в дневната, отпусна се на едно кресло и остана известно време между децата си като мъртъв, без да отговори на въпросите, с които го отрупваше жена му. Като не можеше да сдържи сълзите си, той избяга в своя апартамент, за да няма свидетели на мъката му. Жозефин го последва и го отведе в своята стая, където, останал сам с нея, Балтазар даде воля на цялото си отчаяние. Тези сълзи на мъж, тези думи на обезкуражен творец, тези угризения на баща бяха тъй изпълнени с ужас, нежност и лудост, че причиниха на госпожа Клаес повече мъка, отколкото всички до тогавашни изпитания. Жертвата се зае да утешава палача. Когато Балтазар каза с трогателна убедителност, аз съм окаян човек, проигравам живота на децата си и твоя живот, за да можете да сте щастливи, ще трябва да се самоубия. Тези думи достигнаха до сърцето й. Като познаваше характера на своя мъж, тя се побоя, че той може веднага да осъществи това отчаяно пожелание, обзея едно от онези вълнения, които разтърсват живота до самата му основа. В случая то беше съдбоносно, защото Пепита сдържа буйните му пориви, като ги прикри с престорено спокойствие. Ето какво, отвърна тя, аз се посъветвах не с Пиеркен, чието приятелство не му пречи да изпитва тайно удоволствие, че ще ни види разорени, а с един старец, който е добър към мен като същински баща. Абат Дюсолис, моят изповедник, ми даде съвет, който ни спасява от гибелта. Той дойде да види твоите картини. Стойността на онези, които се намират в галерията, може да стигне за изплащане на всички ипотеки върху твоите имущества, както и дължимото на Протейш и Фриовил, защото ти сигурно имаш сметка за изплащане към тях. Клаес кимна утвърдително с побелялата си глава. Господин Дюсоли изпознава Хапи Дункер от Амстердам. Те са луди за картини и като същински първенюта се стремят да демонстрират разкош, който е позволен само на отдавнашни фамилии. Те ще дадат добра цена за нашите картини. Така ние ще изплатим дълговете и от цялата сума, която ще наближава 100 000 дуката, ще ти остане известен капитал, за да продължиш опитите си. Двете ти дъщери и аз ще се задоволим с малко. С течение на времето и спестене ние ще попълним празните места с други картини и ти ще бъдеш щастлив. Балтазар вдигна поглед, изпълнен с радост и боязен. Ролите бяха разменени. Съпругата се превръщаше в покровителка на съпруга. Този мъж, в миналото тъй нежен и с сърцето и съзвучно с нейното, сега я държеше в прегръдките си, без да усети ужасните конвулсии, които я разтърсваха и раздвижваха косите и устните и с нервен трепет. Не смеех да ти кажа, че между мен и абсолютното остава вече само косъм разстояние. За да превърна металите в газове, ми трябва само да намеря средство да ги подложа на огромна топлина в среда, където атмосферното налягане е нулево, с други думи в абсолютна празнота. Госпожа Клаес не можа да понесе егоизма на този отговор. Тя очакваше разпалени благодарности за своите жертви, а намери един химически проблем. Рязко се отдръпна, слезе в дневната, отпусна се в своето кресло край двете си изплашени дъщери и избухна в плач. Маргарит и Фелиси взеха ръцете й, коленичиха от двете страни на креслото и също заплакаха, без да знаят причината за нейната скръб. На няколко пъти питаха. Какво ти е, мамо? Горките ми деца. Аз умирам, усещам го. Маргарит изтръпна. За първи път тя видя по лицето на майка си следите на особената бледност. Марта! Марта! Викна Фелиси. Ела, мама има нужда от теб. Старата дуеня изтича от кухнята и като видя зеленикавата белота на това лице, извика на испански. Исусе, госпожата умира. Тя бързо излезе, каза на Жозет да приготви топла вода за краката на господарката и се върна при нея. Не плаши господаря си, не му казвай нищо, Марта, заговори госпожа Клаес. Нещастни мои деца, добави тя, притискайки до сърцето си Маргарит и Фелиси с отчаяно движение, бих искала да живея достатъчно дълго, за да ви видя щастливи и омъжени. Марта, кажи на Лео Милкиния да иде у господин Дюсолис и да го повика от мое име. Този неочакван удар отекна чак до кухнята. Жозет и Марта и двете предани на госпожа Клаес и на нейните дъщери, бяха засегнати в едничката си привързаност. Ужасните думи, госпожата умира, господинът я е убил. Приготви бързо баня с горчица за краката й. Бяха изтръгнали множество възклицания от Жозет, която засипваше с тях Лео Милкиния. Лео Милкиния, студен и безучастен, бе седнал да яде в края на масата, до един от прозорците. През тях светлината влизаше от двора в кухнята,
където всичко беше изрядно чисто. Това не можеше да не свърши така, казваше Жозет, гледайки камериера, докато се покачи на едно столче, за да вземе котле, блестящо като злато. Никоя майка не може да гледа спокойно как бащата се забавлява да пилее богатство като богатството на господина, за да направи от него помия. Жозет, чиято глава, покрита с кръгло дентелено боне, приличаше на главата на немска лешникотрошачка, хвърли към Льомилкиния кисел поглед, който добиваше сила на отрова поради зеления цвят на малките и кръвясали очи. Старият камериер вдигна рамене с движение, което бе достойно за изгубилия търпение Мирабо. После той напъха в голямата си уста маслена корабия, поръсена с подправки. Вместо да пречи на господина, госпожата трябваше да му даде пари. Тогава бързо щяхме да забогатеем и да плуваме в злато. Само на един косъм сме от откритието. Добре де, ти имаш 20 000 франка спестени, защо не ги дадеш на господина? Нали ти е господар? И понеже си толкова сигурен във всичко, което той прави. Ти не разбираш нищо от това. Жозет, топли си там водата, отвърна фламандецът, прекъсвайки готвачката. Разбирам достатъчно, за да знам, че тук имаше за 1000 марки сребро, което ти и твоят господар стопихте, и че ако ви остави човек, така ще се развъртите, че съвсем ще опразните къщата. И господинът, добави влизащата Марта, ще убие госпожата, за да се освободи от една жена, която го задържа и му пречи да погълне всичко. Той е обладан от демон, това е ясно. Най-малкото, което можеш да загубиш, като му помагаш, Льомилкиние, е твоята душа, ако изобщо имаш такава, защото ти си застанал тук като парче лед, докато всички сме безутешни. Госпожиците плачат като същински магдалени. Побързай да намериш господина Бата Дюсолис. Имам работа за господина, трябва да подредя лабораторията, каза камериерът. Много е далече от тук до квартала Ескершен. Иди ти. Ама че чудовище. Каза Марта. Кой ще затопли краката на госпожата? Да не искаш да я оставим да умре? Кръвта е в главата. Милкиние, каза Маргерит, влизайки в стаята, предшестваща кухнята, като се връщаш от господин Дюсолис, помоли господин Пиеркен, лекаря, да дойде бързо тук. Аха, ще идеш? Каза Жозет. Госпожице, господинът ми каза да подредя лабораторията, отвърна Льомилкиния и се обърна към двете жени, като ги изгледа с деспотичен вид. Татко, каза Маргерит на господин Клаес, който влизаше в този момент, нали можем да изпратим Милкиния в града? Ще идеш, проклетнико? Каза Марта, чувайки, че господин Клаес поставя Льомилкиния под заповедите на дъщеря си. Слабата привързаност на камериера към дома беше голямата причина за караници между тези две жени и Льомилкиние, чиято студенина разпалваше още повече предаността на Жозет и на дуенята. Тази борба, тъй дребнава наглед, повлия много върху бъдещето на семейството, когато по-късно то се нуждаеше от помощ срещу нещастието. Балтазар отново беше станал тъй разсеян, че изобщо не забеляза болезненото състояние, в което се намираше Жозефин. Той взе Жан на коленете си и почна да го подрусва машинално, като мислеше върху проблема, с чието разрешаване отново щеше да може да се залови. Той видя, че носят топла вода за краката на жена му, която нямаше сили да стане от креслото и затова бе останала в дневната. Видя дори и как двете му дъщери се грижат за майка си, без да потърси причината за припрените им грижи. Когато Маргерит и Лижан се опитваха да кажат нещо, госпожа Клаес изискваше тишина, като им посочваше Балтазар. Сцената беше такава, че накара Маргерит да се замисли. Тя вече бе достатъчно голяма и достатъчно разумна, за да може да преценява държането на баща си и майка си. В живота на всяко семейство настъпва време, когато децата, съзнателно или не, стават съдници на своите родители. Госпожа Клаес бе разбрала опасността от това положение. От любов към Балтазар тя се опитваше да оправдае в очите на Маргерит онова, което в справедливата душа на 16 годишното момиче можеше да изглежда като прегрешение у един баща. Дълбокото уважение, което при тези обстоятелства госпожа Клаес проявяваше към Балтазар, самоотричайки се, за да не наруши неговия размисъл, внушаваше на нейните деца своеобразен ужас спрямо бащината власт. Но тази преданост, колкото изразителна да беше, от друга страна още повече увеличаваше възхищението на Маргерит от нейната майка. С нея я свързваше по-тясно и всекидневието.
Това чувство почиваше върху своеобразно боготворение на страдания, за чиято причина девойката трябваше да се замисли. Човешка сила не можеше да попречи на това, някои думи и изрази, изплъзнали се било от Марта, било от Жозет, разкриха на Маргарит източника на положението, в което домът се намираше от 4 години насам въпреки дискретността на госпожа Клаес, дъщеря и разкриваше неусетно, бавно, нишка по нишка, загадката на тази семейна драма. Маргарит щеше да стане след известно време активна довереница на майка си и би била при развръзката най-безжалостният съдия. Ето защо всички грижи на госпожа Клаес бяха насочени към Маргарит, на която тя се опитваше да предаде своята привързаност към Балтазар. Твърдостта и разумът, които откриваше у дъщеря си, я караха да трепери при мисълта за една възможна борба между Маргарит и Балтазар, когато, след смъртта й, нейната дъщеря щеше да я замести в живота на семейството. Нещастната жена по този начин бе достигнала до там, че се боеше повече от последиците на своята смърт, отколкото от самата нея. Грижата й за Балтазар се прояви в решението, което току-що беше взела. Освобождавайки имуществата на своя съпруг, тя му осигуряваше независимост и предотвратяваше всякакви разправи, като отделяше неговите интереси от интересите на децата. Надяваше се да го види щастлив в домита, в който тя ще склопи очи. Освен това разчиташе да предаде нежността на сърцето си на Маргарит, която би продължила да играе край него ролята на ангел на любовта и да упражнява над семейството една власт, която направлява и запазва. По този начин и от дъното на своя гроб тя щеше да излива любовта си върху скъпите за нея същества. От друга страна обаче, тя не искаше да злепостави бащата в очите на дъщерята, като я запознае прибързано с ужасите, които и вдъхваше научната страст на Балтазар. Тя опознаваше душата и характера на Маргарит, за да разбере дали тази девойка ще се умее да стане като майка за своите братя и сестра и като нежна и любяща жена за своя баща. По този начин последните дни на госпожа Клаес бяха помрачени от пресмятания и страхове, които не смееше да довери на никого. Тя се чувствуваше болезнено засегната от тази последна сцена и се опитваше да види бъдещето, докато Балтазар, неспособен за напред да обръща внимание на всичко, което се отнасяше до пестене, имущество, чувства в семейството, мислеше за намирането на абсолютното. Дълбоката тишина в дневната се нарушаваше само от еднообразния шум от крака на Клаес, който продължаваше да го движи, без да забележи, че Жан е слязал от него. Седнала близо до майка си, чието бледо и разстроено лице съзерцаваше, Маргарит от време на време се обръщаше към баща си, като се удивляваше на неговата безчувственост. Скоро външната врата отекна при затварянето си и семейството видя абат Дюсол избавно да прекосява двора, облегнат на своя племенник. «Ах, ето господин Емануел», каза Фелиси. «Доброто момче», каза госпожа Клаес, като забеляза Емануел Дюсолис. «Радвам се, че ще го видя». Маргарит се изчерви, като чу похвалата, изказана от майка й. От 2 дни насам видът на този младеж бе събудил в сърцето и непознати чувства, а в ума й бе раздвижил дремещи до тогава мисли. По време на последното посещение, направено от изповедника, се бяха случили някои от онези незабележими събития, които заемат голямо място в живота. Резултатите от тях щяха да бъдат тъй значителни, че изискват тук да бъдат описани двете нови лица, дошли при семейството. Госпожа Клаес имаше за принцип да изпълнява тайно всичко, което считаше за свой религиозен дълг. Нейният изповедник беше почти непознат в дома и се появяваше за втори път в къщата, но и тук, както и другаде, не можеше да не се изпита от всички своеобразно разнежване и възхищение при вида на чичото и племенника. Абат Дюсолис беше старец, прехвърлил 80-те, с бяла коса и безжизнено лице, от което животът сякаш се беше оттеглил в очите. Пристъпваше с мъка, защото единият от краката му беше ужасно обезобразен и бе прибран в нещо, което наподобяваше велурена торба. Поради това бе принуден да си служи с патерица, когато не се обляга на рамото на своя племенник. Превитият му гръб и съсухреното тяло говореха за крехко здраве, овладяно от желязна воля и целомъдрен религиозен дух, които го бяха запазили. Този испански свещеник, проявил се с широки знания, искрена религиозност и дълбок ум, от прост доминиканец беше станал главен изповедник на Толедо и главен викарий на архиепископството в Малин.
Ако не беше Френската революция, покровителството на Казареал щеше да го отведе до най-високите длъжности в църковната иерархия, обаче мъката, която му причини смъртта на младия дук, негов ученик, го отблъсна от дейния живот и той изцяло се посвети на възпитанието на своя племенник, осиротял твърде рано. По време на завладяването на Белгия той се установи при госпожа Клаес. Още от младите си години абат Дюсолис бе проявил забележителен ентусиазъм към света Тереза и природната му склонност го отведе към християнската мистика. В Фландрия, където госпожица Бориньон и авторите, привърженици на религиозния екстаз, бяха спечелили доста последователи, той остана на драго сърце, още повече, че това своеобразно братство го прие като патриарх. Тук продължаваха да следват доктрините на мистиците, въпреки цензурирането на Фенелон и госпожа Гюйон. Нравите му бяха строги, животът му, примерени се говореше, че е изпадал в екстатични състояния. Въпреки, че при подобна строга религиозност се полага пълно отричане от земното, любовта му към племенника го караше да полага грижи за неговите интереси. Когато ставаше въпрос за благотворителност, старецът прибягваше до приноса на вярващите от своята черква, преди да черпи от собственото си имущество. Патриархалният му авторитет беше тъй общо признат, намеренията му, тъй чисти, преценките му, тъй верни, че всеки се отзоваваше на неговите искания. Като нагледна представа за контраста, който съществуваше между чичото и племенника, следва да се сравни старецът с някоя изкорубена крайречна върба, а младежът – с храст, покрит с рози, чието строен и изправен ствол се протяга към изкривеното дърво, сякаш иска да го приповдигне. Строго възпитан от своя чичо, който бдеше над него, както някоя матрона бди над девица, Емануел беше изпълнен с онази ласкава чувствителност, с онова полумечтателно разнежване, които са преходните цветя на всяка младост, ала изненадват душите, възпитани в религиозни принципи. Старият свещеник бе подтиснал израза на чувственост у своя ученик, като го подготвяше за изпитанията на живота чрез постоянен труд, при една почти манастирска дисциплина. Това възпитание щеше да отведе Емануел съвсем невинен пред света и да го направи щастлив, ако би срещнал подходящ отклик при първия си изблик на чувства. То беше го обгърнало с ангелска чистота, която придаваше на личността му очарованието, присъщо на младите девойки. Свенливите му очи, наред с които обаче имаше силен и храбър дух, излъчваха светлина, отразяваща се в душите, както звукът на кристала гали слуха. Изразителното му лице правеше впечатление с голямата точност на очертанията, щастливото разположение на линиите и дълбокото спокойствие, дължащо се на душевния му покой. Всичко в него беше хармонично. Черните коси, кафявите очи и вежди, подчертаваха още повече белотата на кожата му. Гласът му беше такъв, какъвто би могъл да се очаква от едно тъй хубаво лице. Женствените му движения съответствуваха на мелодията на този глас, на нежните светлини в неговия поглед. Изглеждаше, че той не си дава сметка за привлекателността, която бе резултат на полумеланхоличната му сдържаност, на умереността в думите му и на почтителните грижи, с които обсипваше своя чичо. Той внимаваше в измъчената му походка, за да се съобразява с болезнените изкривявания и същевременно гледаше по пътя си, за да не би нещо да нарани краката на стария абат. Гледайки го в такъв момент, човек не би могъл да не разпознае у Емануел благородните чувства, които правят от човека едно възвишено създание. Той изглеждаше прекрасен, като обичаше своя чичо, без да го преценява, като му се подчиняваше, без никога да обсъжда заповедите му, и всеки виждаше същинско предопределение в името, което кръстницата му бе избрала. Когато, било у тях, било на чуждо място, старецът проявеше своя доминикански деспотизъм, Емануел понякога тъй благородно издигаше глава, сякаш за да протестира, че чувствителните хора оставаха развълнувани, подобно на ценители на изкуството при вида на някоя велика творба. Защото красивите чувства отекват в духа не по-малко силно чрез живото си проявление, отколкото чрез осъществяването си в изкуството. Емануел беше придружил своя чичо при посещението му за картините на дома Клаес. Научавайки от Марта, че абат Дюсолис е в галерията, Маргерит, която искаше да види този известен човек, бе потърсила претекст да се присъедини към майка си, за да задоволи своето любопитство. Тя бе влязла доста смутена, придавайки си повърхностната веселост, под която младите момичета тъй добре скриват купнежите си.
И тогава край облечения в черно, прегърбен, изкривен и със ухрен старец бе съзряло свежото, очарователното лице на Емануел. Еднакво младите и еднакво невинни погледи на тези две същества бяха изразили една и съща изненада. Няма съмнение, че Емануел и Маргарит са се били виждали вече в своите сънища. И двамата бяха свели погледи и после ги бяха повдигнали с един и същ порив, изразявайки мислено едно и също признание. Маргарит бе хванала майка си под ръка, за да й каже нещо съвсем тихо и сякаш да намери по този начин закрила под майчиното крило, но бе протегнала шия с лебедово движение, за да види отново Емануел, който от своя страна бе останал прикован към ръката на своя чичо. Умело насочено да подчертава достоинствата на всяко платно, слабото осветление на галерията бе благоприятствувало на тези бегли погледи, които са щастието на свенливите. Няма съмнение, че нито един от тях не бе достигнал, дори и в мисълта си, до онова ако, с което започват страстните чувства, но и двамата бяха почувствали дълбокото смущение, което раздвижва сърцето и тайната, за което младият човек запазва само за себе си, или за да й се наслаждава, или от невинност. Първото впечатление, което предизвиква приливът на дълго сдържаната чувственост, бива последвано у всички млади хора от същото до някъде глупаво учудване, което предизвикват у децата първите звуци на музиката. Някои от децата се смеят и се замислят, други се засмиват, след като са се замислили, но онези, чиито души са определени да живеят от поезия или от любов, се вслушват дълго и отново пожелават да чуят мелодията с поглед, в който вече заплъмтява удоволствието или затрептява любопитството пред безкрая. И ако ние неудържимо обичаме местата, където в детските си дни сме били посветени в красотата на хармонията, ако си спомняме с наслада и за музиканта, и дори за инструмента, нима е възможно да си наложим да не обичаме съществото, което първо ни е разкрило музиката на живота? Първото сърце, в което ние сме се домогвали до любовта, не е ли като родина? Емануел и Маргарит бяха един за друг този мелодичен глас, който разбужда едно чувство, тази ръка, която повдига облачни завеси и показва брегове, окъпани от огньовете на пладнето. Когато госпожа Клаес бе спряла стареца пред една картина от Гидо, изобразяваща ангел, Маргарит се бе извърнала, за да види впечатлението на Емануел, а младежът бе потърсил Маргарит, за да сравни нямата мисъл на платното с живата мисъл на момичето. Това неволно и очарователно ласкателство бе разбрано и изживяно с наслада. Старият абат бе продължил да възхвалява хубавата композиция и госпожа Клаес му бе отговорила, а двете деца бяха останали мълчаливи. Така бе преминала тяхната среща. Загадъчната светлина на галерията, спокойството на дома, присъствието на близките, всичко бе допринесло да запечата по-дълбоко в сърцата им нежните очертания на този неуловим мираж. Хилядите объркани мисли, облъхнали Маргарит, се бяха успокоили, сякаш в душата й бе станало равно и светло, сякаш бе засиял лъч, когато Емануел смутено бе изговорил няколко думи, за да се сбогува с госпожа Клаес. Този глас, чието свеж и кадифен тембър пръсваше в сърцето чудни вълшебства, бе допълнил внезапното откровение, което Емануел бе предизвикал. Но той трябваше и да го оплоди в своя полза, защото мъжът, с който съдбата си послужва, за да събуди любовта в сърцето на някоя девойка, често не подозира какво е направил и оставя делото недовършено. Маргарит се бе поклонила силно смутена и се бе сбогувала с поглед, в който личеше съжалението, че загубва това чисто и чаровно видение. Като детето, тя искаше отново да чуе мелодията. Това сбогуване бе станало в подножието на старото стълбище, пред вратата на дневната. Прибирайки се в тази стая, тя бе продължила да гледа чичото и племенника чак докато външната врата се бе затворила. Госпожа Клаес беше твърде заета с сериозните въпроси, повдигнати при разговора и с нейния изповедник, и не можа да забележи изражението на дъщеря си. В мига, в който господин Дюсолис и неговият племенник се появиха за втори път, тя беше силно развълнувана и не видя червенината, която обля лицето на Маргарит, разкривайки отраженията от първата наслада на едно девствено сърце. Когато бе съобщено за пристигането на стария абат, Маргарит поднови работата си и изглеждаше тъй задълбочена в нея, че поздрави чичото и племенника, без да ги гледа. Господин Клаес отговори машинално на поздрава, който му отправи абат Дюсолис, и излезе от дневната като човек, зает със своите дела.
Набожният доминиканец седна близо до своята довереница, като й хвърли един от онези проницателни погледи, чрез които проникваше до дъното на душите. Достатъчно му бе да види господин Клаес и неговата съпруга, за да отгадне катастрофата. «Деца, идете в градината», каза майката. «Маргерит, покажи на Емануел алетата на баща си». Полузасрамената Маргерит взе под ръкав Елиси и погледна към младежа, който се изчерви и излезе от дневната, грабвайки Жан, за да прикрие смущението си. Когато и четиримата се намериха в градината, Фелиси и Жан тръгнаха сами, изоставиха Маргерит, която остана почти сама с младия Дюсолис. Тя го поведе към алетата, подреждани всяка година по един и същ начин от Льомилкинье. «Обичате ли алетата?» попита Маргерит, след като за известно време бе запазила мълчание, без Емануел да се опита да го наруши. «Госпожице, тези цветя са много хубави, но за да ги обича, човек трябва да има склонност да умее да цени красотата им. Тези цветя ме заслепяват. Навикът да работя в мрачна малка стайчка, в близост до Чичо, безсъмнено ме кара да предпочитам онова, което е по-смекчено за погледа». При последните думи той загледа Маргерит, но без погледът му, изпълнен със скрит купнеж, да съдържа какъвто и да било намек относно матовия тен, спокойствието и нежното изражение, благодарение на които това лице изглеждаше като цвете. «Вие, значи, много работите?» подхвана Маргерит, като поведе Емануел към една дървена пейка с зелено облегало. «От тук ще виждате лалетата по-надалеч, по-малко ще уморяват очите ви. Имате право, тези багри са крещящи и причиняват болка». «Да, много работя», отвърна младежът след кратко мълчание, по време на което той изравняваше с крак пясъка на алеята. «Работя най-различни неща. Чичо иска да ме направи свещеник». «О, нима!» неволно го прекъсна Маргерит. «Аз се възпротивих, не усещах в себе си такова призвание. Но ми беше нужна голяма смелост, за да противореча на моя Чичо. Той е тъй добър, толкова ме обича. Неотдавна плати, за да ме спаси от повикване в армията, мен, бедния сирак». «А на какво смятате да се посветите?» попита Маргерит, която щеше да каже още нещо, но не довърши. «Извинете, господине, сигурно ще намерите, че съм много любопитна». «О, госпожице», каза Емануел, като я гледаше с възхищение и нежност, «никой освен Чичо не ми е задавал още този въпрос. Уча, за да стана учител. Какво да се прави, аз не съм богат. Ако мога да стана директор на някой колеж в Фландрия, бих имал с какво да преживявам скромно и бих се оженил за някоя чистосърдечна жена, която бих обичал. Така изглежда бъдещият ми живот. Може би за това предпочитам някоя паричка от равнината на Оршис, върху която всички стъпват, пред тези прекрасни лалета, пълни с злато, пурпур, сапфири и изумруди. Те олицетворяват един разкошен живот, докато паричката олицетворява тих и патриархален живот, живота на беден учител, какъвто ще бъда». «До сега винаги бях наричала паричките маргаритки», каза тя. Емануел Дюсолис се изчерви силно и потърси отговор, като риеше пясъка с кръка. Затруднен да подбере между всички хрумвания, които му се виждаха все глупави, а след това притеснен, че закъснява да отговори, той каза: «Не смеех да произнеса вашето име». И не довърши. «Учител», повтори тя. «Да, госпожице, ще стана учител, за да имам някакво положение, но ще се заема и с нещо по-значително. Много ми допадат историческите изследвания». «Ах!» Това «ах», изпълнено с скрити мисли, още повече засрами младежа и той смутено се засмя, като каза: «Вие ме карате да говоря за себе си, госпожице, а би трябвало да ви говоря само за вас. Струва ми се, че майка ми и Чичо ви свършиха своя разговор», каза тя, като погледна през прозорците на дневната. «Госпожа майка ви ми се видя много променена. Тя страда, без да иска да ни каже причината за своите мъки, и ние не можем с нищо да й помогнем. Госпожа Клаес наистина току-що бе получила отговор на въпроса си. Той бе поставил на изпитание нейната съвест и само абат Дюсолис можеше да го разреши. Тя предвиждаше пълно разоряване на семейството. Затова искаше да задържи без знанието на Балтазар значителна част от стойността на картините, които господин Дюсолис се заемаше да продаде в Холандия. Тя щеше да скрие парите и да ги запази за момента, в който семейството би изпаднало в нищета.
След зряло обсъждане и след като прецени обстоятелствата, в които се намираше неговата довереница, старият доминиканец одобри тази проява на благоразумие. После си тръгна, за да се заеме с продажбата. Тя трябваше да се извърши тайно, за да не накърни доброто име на господин Клаес. Старецът изпрати до Амстердам своя племенник, снабден с препоръчително писмо. Там младежът, зарадван, че може да направи услуга на семейство Клаес, успя да продаде картините от галерията на прочутите банкери Хапи Дункер. Уговорената цена привидно бе 85 000 холандски дуката с добавка от други 15 000, които тайно щяха да бъдат предадени на госпожа Клаес. Картините бяха толкова известни, че за да се сключи сделката, бе достатъчно само Балтазар да отговори на писмото, което му отправи фирмата Хапи Дункер. Емануел Дюсолис бе натоварен от Клаес да получи стойността на картините, които бяха изпратени скритом, за да не се узнае в дое за тази продажба. Към края на септември Балтазар изплати сумите, които бе взел назаем, освободи имуществата си и поднови своите занимания. Обаче домът Клаес се бе лишил от най-хубавата си украса. Заслепен от своята страст, Балтазар не прояви никакво съжаление. Той беше тъй сигурен, че скоро ще може да възстанови загубата, че бе сключил продажбата с право на откупуване. 100 изрисувани платна не представляваха нищо в очите на Жозефин в сравнение с семейното щастие и задоволството на нейния съпруг. При това тя накара да попълнят галерията с картините от салоните за гости, а за да прикрие празнините в предната къща, промени подреждането на мебелите. Господин Абатът Дюсолис и неговият племенник бяха приели да съхраняват 15 000 дуката, запазени от госпожа Клаес. За да увеличи тази сума, абатът продаде дукатите, които бяха поскъпнали след войната. 170 000 франка фекю звезда бяха заровени в избата на неговия дом. Госпожа Клаес получи тъжното удовлетворение да вижда мъжа си постоянно зает в продължение на 8 месеца. Ала тя беше твърде жестоко засегната от нанесения и удари се разболя, като положението и непрекъснато продължаваше да се влошава. Науката тъй погълна Балтазар, че нито неуспехите на Франция, нито първото падане на Наполеон, нито връщането на Бурбоните го изтръгнаха от неговите занимания. Той не беше нито съпруг, нито баща, нито гражданин, беше само химик. Към края на 1814 година госпожа Клаес беше достигнала до такова изтощение, че вече не можеше да става от леглото. Понеже не искаше да вегетира в своята стая, където бе живяла щастлива, където спомените от изгубеното щастие биха и внушавали неволни и отчаиващи сравнения с бъдещето, тя оставаше в дневната. Лекарите подкрепиха това желание, като намериха, че тук има повече въздух и е по-весело, по-подходящо за положението на болната, отколкото в нейната стая. Леглото, в което нещастната жена свършваше живота си, бе поставено между камината и прозореца към градината. Тя прекара на това място последните си дни, заета с святи старания да облагороди душите на своите две дъщери, върху които простря лъчите на собствената си душа. Отслабена във външните си прояви, съпружеската любов позволи на майчината любов да се изяви с пълна сила. Майката беше още по-очарователна към тях поради това, че го правеше с закъснение. Като всички великодушни същества, тя изпитваше възвишени приливи от чувства, които смяташе за угризения. Като вярваше, че не е дала на децата си цялата нежност, която им е дължала, тя се опитваше да ги възмезди за въображаемите си прегрешения. Проявяваше към тях внимание и грижи, които я правеха възхитителна. Сякаш искаше да им вдъхне живот от сърцето си, да ги обгърне с крилете на своята закрила и да навакса в любовта си към тях цялото пропуснато до тогава време, през което ги бе пренебрегвала. Страданията придаваха на нейните ласки и на нейните думи трогателна нежност, която сякаш се излъчваше от душата й. Очите й галеха децата, преди отнегласът й да ги развълнува с израза на най-нежна загриженост, и ръката й сякаш винаги ги обсипваше с благослови. Звезда IQ, стара френска монета, струваща 3 ливри. Съществували са IQ по 6 ливри. Б. П. Р. След като се възвърна към предишния си разкошен живот, домът Клаес обаче не се отвори за никакви гости. В града не се изненадаха от това, че неговото усамотение стана още по-пълно и че Балтазар вече не устройваше празненства по случай годишнината от своята сватба. Преди всичко болестта на госпожа Клаес изглеждаше достатъчна причина за тази промяна, а и изплащането на дълговете прекрати злословията.
Най-сетне политическите превратности, на които бе подложена Фландрия, войната на стоте дни, чуждата окупация окончателно накараха да бъде забравен този химик. Последните две години градът тъй често бе заплашен от превземане, тъй последователно окупирван ту от французите, ту от неприятеля. В него дойдоха толкова чужденци, намериха убежище толкова селяни, повдигнаха се толкова въпроси, заплашени бяха толкова съществувания, натрупаха се толкова промени и нещастия, че всеки беше принуден да мисли само за себе си. Абат Дю Солис и неговият племенник, както и двамата братя Пиеркен бяха единствените хора, които посещаваха госпожа Клаес, и зимата между 1814 и 1815 година беше за нея период на най-болезнена агония. Мъжът и рядко идваше да я види. След обяд оставаше няколко часа при нея, но тъй като тя нямаше сили да поддържа дълъг разговор, той произнасяше едно или две изречения, всеки път почти едни и същи, сядаше, мълчеше и оставяше ужасна тишина да тегне над дневната. Това еднообразие се прекъсваше в дните, когато абат Дю Солис и неговият племенник прекарваха вечерта в дома Клаес. Докато старият абат играеше на табла с Балтазар, Маргарит разговаряше с Емануел близо до леглото на майка си, която се усмихваше на тяхната невинна радост, без да показва колко едновременно болезнен и благотворен е за нейния угасващ дух свежият полъх на тази девствена любов. Нежността на гласовете, която очароваше двете деца, разкъсваше сърцето й, някой поглед на разбирателство между тях, който тя долавяше, я пренасяше, нея, почти умрялата, в спомени за щастливата и младост, които увеличаваха горчивината на настоящето. Емануел и Маргарит имаха вродена деликатност. Тя подтискаше очарователните детинщини на любовта, за да не бъде засегната с нещо опечелената жена, чието рани бяха инстинктивно долавени от тях. Никой още не е забелязал, че чувствата имат свой собствен живот, свой характер, който зависи от условията на тяхното пораждане. Те запазват както вида на местата, където са се породили, така и отпечатъка на мислите, които са влияели върху тяхното развитие. Има чувства, възникнали пламенно, които остават пламенни като любовта на госпожа Клаес към нейния мъж. Има чувства, на които всичко се е усмихвало, които запазват утринна бодрост и тяхната жетва от радост и винаги бива придружавана с смехове и празненства. Срещат се обаче и страсти, които са съдбоносно обградени от меланхолия или отрупани с нещастия, техните удоволствия са мъчителни, скъпо заплатени, подтиснати от страхове, отровени от угризения или изпълнени с отчаяние. Любовта, тлееща в сърцата на Емануел и Маргарит, без още нито един от двамата да е разбрал, че това е любов, чувството, разцъфнало под мрачния свод на Клаесовата галерия, край един строг абат, в миг на тишина и спокойствие, тази сериозна и дискретна, но богата с нежни оценки любов имаше потайни сладости, поглъщани като гроздове, откраднати от края на някое лозе, тази любов запазваше кафявия цвят, сивите оценки, които я придружаваха и в първите й часове. Като не смееха да проявят нищо открито пред леглото на страдащата, двете деца засилваха своите наслади чрез съсредоточаване, при което изживяванията им ставаха по-дълбоки. Това бяха грижи към болната, в които обичаше да участва и Емануел, щастлив, че може да се присъедини към Маргарит, като още от сега застава в положението на син пред болната майка. Меланхолична благодарност върху устните на девойката заместваше най-хубавите думи между влюбени. Въздишките на техните сърца, изпълнени с радост от някой разменен поглед, малко се различаваха от въздишките, изтръгнати от картината на майчината мъка. Редките им хубави моменти на косвени признания, на недоизречени обещания, на потиснати излияния, можеха да се сравнят с алегориите, рисувани от Рафаел върху черен фон. И двамата бяха обзети от сигурност, която не си признаваха. Те знаеха, че слънцето е над тях, но не им беше известно кой вятър ще прогони тежките черни облаци, събрани над главите им. Бояха се от бъдещето и страхувайки се, че винаги ще бъдат придружавани от страдания, свенливо оставаха в сянката на този полумрак, без да посмеят да си кажат, ще завършим ли заедно деня. От друга страна, нежността, която госпожа Клаес проявяваше към своите деца, благородно скриваше всичко онова, което тя премълчаваше и пред самата себе си. Нейните деца не й причиняваха нито тревога, нито ужас, те бяха нейна утеха, но не бяха нейн живот. Тя живееше за тях и умираше за Балтазар.
колкото и мъчително да бе за нея присъствието на мъжа й, замислен с часове и който от време на време я подглеждаше по един и същ начин, тя забравяше своите мъки само по време на тези жестоки мигове. Безразличието на Балтазар към умиращата жена би изглеждало престъпно за някой чужденец, но госпожа Клаес и нейните дъщери бяха свикнали с него, те познаваха сърцето на този мъж и му прощаваха. Ако се случеше някой ден госпожа Клаес да преживее опасна криза, ако се чувствуваше по-зле, ако краят ѝ изглеждаше близък, Клаес беше единственият в къщата и в града, който не знаеше това. Льо Мюлкинье, неговият камериер, беше осведомен за всичко, но нито дъщерите майката им налагаше мълчание, нито съпругата му казваха за опасността, заплашваща онази, която тъй пламенно бе обичал някога. Когато стъпките му отекваха в галерията на обяд, госпожа Клаес беше щастлива, тя щеше да го види, тя събираше сили, за да изпита тази радост. В мига, в който той влизаше, бледата полумъртва жена добиваше по-свеж вид, възвръщаше си подобие на здраве, ученият идваше до леглото, вземаше нейната ръка и я виждаше не такава, каквато беше в действителност. Само за него тя беше добре. Когато я питаше, скъпа, как се чувствуваш днес? Тя му отговаряше, по-добре, мили, и караше този разсеян мъж да вярва, че на следния ден ще стане и ще бъде здрава. Заетостта на Балтазар беше тъй голяма, че той приемаше като обикновено неразположение болестта, от която жена му умираше. Издъхваща за целия свят, за него тя беше жива. Пълно отделяне между двамата съпрузи бе настъпило през последната година. Клаес спеше далеч от жена си, ставаше рано и се затваряше в лабораторията или в кабинета си, като я виждаше само в присъствието на своите дъщери или на двамата или трима приятели, които я посещаваха, той отвикна от нея. Тези две същества, някога привикнали да мислят заедно, сега само от време на време, все по-рядко достигаха до онези моменти на споделяне, на отдаване, на излияния, от които се състои животът на любовта, а настъпи момент, когато и тези редки наслади престанаха. Физическите болки дойдоха на помощ на нещастната жена, спомогнаха по-леко да понася една празнота, една раздяла, която би я убила, ако беше останала здрава. Измъчваха я тъй силни болки, че беше щастлива, ако не присъствуваше онзи, когато продължаваше да обича. Тя съзерцаваше Балтазар през част от вечерта и като знаеше, че той е щастлив по-своему, и тя споделяше радостите, които му бе осигурила. Тези скромни удоволствия и бяха достатъчни, вече не се запитваше дали е обичана, а се стремеше да го вярва и се плъзгаше по този леден пласт, без да посмее да потърси опора, страхувайки се да не го разчупи и да не удави сърцето си в ужасяващата бездна. И тъй като никакво събитие не смущаваше това спокойствие, тъй като болестта, която бавно довършваше госпожа Клаес, допринасяше за вътрешния покой, поддържайки съпружеските чувства в пасивно състояние, не й бе трудно да доживее до първите дни на 1816 година. Към края на месец февруари нотариусът Пиеркен нанесе удар, който ускори смъртта на една жена, чиято душа според абат Дюсолис беше почти без грехове. Госпожо, заговори той шепнешком, използвайки миг, в който момичетата не можеха да чуят техния разговор, господин Клаес ми възложи да сключа заеми за 300 000 франка срещу неговите имоти, вземете мерки за имуществото на децата си. Госпожа Клаес сплете ръце, вдигна очи към тавана и благодари на нотариуса с кимване и стъжна усмивка, която го развълнува. Това изречение беше като удар с кама, който уби Пепита. През този ден тя бе обзета от мъчителни размишления, които изтерзаха сърцето й. Намираше се в положение, при което пътникът, загубил равновесие, се е подхлъзнал на някое малко камъче и е полетял към дъното на пропастта, след като дълго и смело се е борил да я избегне. След излизането на нотариуса госпожа Клаес поиска от Маргарит всичко необходимо за писане, напрегна силите си и се зае да напише завещание. На няколко пъти се спира да гледа дъщеря си. Часът на признанията беше настъпил. Справяйки се с дома, откак майка й се разболя, Маргарит тъй сполучливо бе осъществила надеждите на умиращата, че госпожа Клаес погледна без отчаяние към бъдещето на семейството, като се виждаше възродена в лицето на този любящ и силен ангел. Без съмнение двете жени предчувствуваха, че им предстои да си направят взаимни и тъжни разкрития. Дъщерята поглеждаше към майка си всеки път, когато майката отправяше поглед към нея, и двете ронеха обилни сълзи. На няколко пъти, в мигове когато госпожа Клаес си почиваше, Маргарит казваше, «Мамо,
сякаш за да заговори. После се спираше, като че ли е останала без дъх, преди майка й, твърде заета с последните си мисли, да я запита какво желае. Накрай госпожа Клайс поиска да запечата писмото си. Маргерит, която й подаде свещта, се извърна от дискретност, за да не види написаното. «Можеш да го прочетеш, мое дете?» каза болната с трогателен глас. Маргерит видя как майка й пише думите на моята дъщеря Маргерит. «Ще поприказваме, когато си отдъхна малко», добави майката, като скри писмото под възглавницата си. После тя се отпусна назад, сякаш съвсем изтощена от усилието, което току-що бе направила, и спа в продължение на няколко часа. Когато се събуди, двете и дъщери и двамата и сина бяха на колене пред леглото и усърдно се молеха. Беше четвъртък. Габриел и Жан току-що бяха доведени от колежа от Емануел Дю Солис, назначен от 6 месеца насам за учител по история и философия. «Мили деца, трябва да си кажем с Богом», заговори тя. «Вие няма да ме напуснете, вие и онзи, който...» Тя не довърши. «Господин Емануел», каза Маргерит, като я видя, че побледнява, «идете и кажете на баща ми, че мама е по-зле». Младият Солис се изкачи до лабораторията и след като убеди Леомилкиния да повика Балтазар, химикът изслуша настоятелната молба на младежа и му отговори. «Ще дойда». «Моля ви», каза госпожа Клайс на Емануел, «щом той се върна, отведете синовете ми и идете да потърсите чичо си. Струва ми се, че е необходимо да ми даде последното опрощение, бих искала да го получа от неговата ръка». Като остана сама с двете си дъщери, тя направи знак на Маргерит, която разбра и отпрати Фелиси. «И аз исках да ти кажа нещо, мила мамо», каза Маргерит, която не разбираше колко зле е болната в действителност, и увеличи раната, нанесена от Пиеркен. «От 6 дни насам вече нямам пари за всеки дневните разходи и дължа по за 6 месеца на прислугата. На два пъти мислех да поискам пари от татко, но не посмях. Ти не знаеш, картините от галерията и вината от избата са продадени всичките». «Той не ми е казал нито дума за това», извика госпожа Клайс. «О, господи, навреме ме прибираш? Горките ми деца, какво ще стане с тях?» Тя почна горещо да се моли и очите и се оживиха от пламъка на покаянието. «Маргерит», подхвана тя, като измъкна писмото изпод възглавницата, «ето нещо, което ще отвориш и ще прочетеш чак в момента, когато след смъртта ми вие ще се намирате в най-тежко положение, с други думи, ако нямате какво да ядете. Мила Маргерит, обичай баща си, но се грижи за сестра си и братята си. След няколко дни, а може би и след няколко часа къщата ще бъде в твои ръце. Бъди пестелива. Ако се случи да се противопоставиш на волята на баща си, а това би могло да стане, защото той изхарчи големи суми, за да търси тайна, чието откриване би донесло слава и огромно богатство, а без друго ще има нужда от още пари и навярно ще ти поиска, вложи тогава цялата нежност на една дъщеря и се опитай да примириш интересите, чиято единствена закрилница ще бъдеш, с онова, което дължиш на баща си, на един велик човек, който жертвува своето щастие, своя живот за прослава на семейството. Той би могъл да греши само във външните прояви, намеренията му винаги ще бъдат благородни, той е тъй чудесен, сърцето му е пълно с любов. Вие отново ще го видите добър и ласкав, вие. Трябваше да ти кажа тези думи на прага на гроба, Маргерит. Ако искаш да облегчиш пред смъртните ми страдания, ще ми обещаеш, мое дете, да ме заместиш до баща си, да не му причиняваш никога мъка, не го укорявай за нищо, не го осъждай. Изобщо, бъди нежна и ласкава посредница, докато той завърши делото си и отново стане глава на семейството. Разбирам те, мила мамо, каза Маргерит, като целуна горящите очи на умиращата, и ще направя, както ти искаш. Не се омъжвай, мила моя, подхвана госпожа Клайс, преди Габриел да те е наследил в ръководството на семейните работи. Ако се ожениш по-рано, може би твоят съпруг няма да споделя чувствата ти и би внесъл смут в семейството и би измъчвал баща ти. Маргерит погледна майка си и каза. Нямаш ли нищо друго да ми поръчаш за омъжването ми? Ще ти тежи ли то, мило дете? Каза умиращата с напрежение. Не, ще изпълня всичко, което ми кажеш. Горкото ми момиче, аз не съумях да се пожертвувам за вас, подхвана майката, проливайки горещи сълзи, а искам от тебе да се пожертвуваш, да се пожертвуваш за всички. Щастието прави човека егоист. Да, Маргерит, аз бях слаба, защото бях щастлива. Ти бъди силна, имай разум и за ония, които няма да го имат тук.
Направи така, че твоите братя и сестра ти никога да не ме обвиняват. Обичай баща си и не дай да му противоречиш. Много. Тя отпусна глава на възглавницата и не каза нищо повече, силите й бяха изневерили. Вътрешната борба между жената и майката се бе оказала твърде силна. След няколко минути дойде свещеник, предшествуван от абат Дюсолис. Дневната се изпълни от домашните. Когато обредът започна, госпожа Клаес, събудена от своя изповедник, огледа всички около себе си и не видя между тях Балтазар. А той? Тези думи, които съдържаха живота и смъртта й, бяха произнесени с тъй жален глас, че предизвикаха неудържим трепет у присъствуващите. Въпреки напредналата си възраст, Марта се устреми като стрела, изкачи стълбището и силно заудря по вратата на лабораторията. Господине, госпожата умира. И ви очакват за последната благословия, извика тя с негодование. Слизам, отвърна Балтазар. Леомилкиния се появи след малко и каза, че господарят му идва след него. Госпожа Клаес не престана да гледа към вратата на дневната, обаче нейният мъж се показа едва в мига, когато обредът беше завършен. Абат Дюсолис и децата бяха заобиколили леглото на умиращата. Като видя, че мъжът й влиза, Жозефин се изчерви и няколко сълзи потекоха по страните й. Ти сигурно разлагаш азота. Промълви тя с ангелска нежност, която потресе всички наоколо. Разложих го. Извика радостно той. Азотът съдържа кислород и една субстанция от категорията на трудноопределимите, която по всяка вероятност е основата на. Разнесе се неодобрителен и възмутен шепот, който го прекъсна и го накара да дойде на себе си. Какво ми казаха? Подхвана той. По-зле ли се чувствуваш? Какво се е случило? Случи се това, господине, му каза на ухото възмутеният абат Дюсолис, че вашата съпруга умира и вие я убихте. Без да дочака отговор, абат Дюсолис се подпря на Емануел и излезе, последван от децата, които го изпратиха чак на двора. Балтазар остана като ударен от гръм и със сълзи на очи се вгледа в жена си. Ти умираш и аз съм те убил. Повтори той. Какво каза той? Аз живеех само чрез твоята любов и ти по своя воля ми отне живота. Оставете ни сами, каза Клаес на децата, които се връщаха в стаята. Нима е имало миг, в който да съм преставал да те обичам? Продума той, като седна край смъртния одър на жена си, взе нейните ръце и ги целуна. Аз не те упреквам в нищо. Ти ме направи щастлива, много щастлива. Не можах да издържам сравнението между първите дни на нашия брак, които бяха пълни, и тия последни дни, през които ти вече не беше същият и те бяха съвсем празни. Животът на чувствата, както и животът на тялото, има своите проявления. От 6 години насам ти беше мъртъв за любовта, за семейството, за всичко, което създаваше нашето щастие. Аз няма да ти говоря за радостите, които са присъщи на младостта, те трябва да престанат в напредналата възраст, но те оставят плодове, с които се храни душата, безгранично доверие, нежни привички. Е, добре, ти ми отне тези съкровища на нашата възраст. Време беше да си отивам, ние не живеехме заедно в никакво отношение, ти криеше от мен мислите и постъпките си. Как можа да стигнеш до там, че да се боиш от мен? Нима някога съм ти отправила дума, поглед или жест, които да изразяват упрек? И въпреки това, ти си продал твоите последни картини, ти си продал дори вината от избата си и отново сключваш заеми за сметка на имотите си, без да ми кажеш нито дума. Аз ще напусна живота, отвратена от живота. Ако допускаш грешки, ако си заслепен в преследването на невъзможното, нима не съм ти показала, че те обичам достатъчно, за да намеря сили да споделям твоите грешки, винаги да вървя до теб дори ако ме поведеш по пътищата на престъплението? Ти ме обичаше много. Това е моята утеха и моята мъка. Болестта ми трая дълго, Балтазар. Тя започна в деня, когато на това място, дето ще умра, ти ми доказа, че принадлежиш повече на науката, отколкото на семейството си. Ето жена ти мъртва и собственото ти богатство пропиляно. Богатството ти и жена ти бяха нещо твое, ти можеше да разполагаш с него, но в деня, когато няма да ме има, моето имущество ще принадлежи на твоите деца и ти няма да можеш да черпиш от него. Какво ще стане тогава с теб? Сега съм длъжна да ти кажа истината, умиращите виждат далеч. Кой за в бъдеще ще уравновесява проклетата страст, на която си посветил живота си? Щом заради нея пожертвува мен, няма да се замислиш много и за децата си, защото трябва да призная, че ти държеше най-много на мен.
2 милиона и 6 години труд бяха хвърлени в тая бездна и ти нищо не намери. При тези думи Клаес скри своята побеляла глава в ръцете си. Ти няма да намериш нищо друго, освен срам за тебе и нищета за децата ти, продължи умиращата. Вече те наричат презрително алхимика Клаес, по-късно ще дойде ред на лудия Клаес. Аз вярвам в тебе. Знам, че си способен, учен, изпълнен с гений, но за обикновения човек геният прилича на лудост. Славата е слънцето на умрелите. При живе ти ще бъдеш нещастен като всички велики хора и ще разориш своите деца. Аз си отивам, без да съм се порадвала на твоята известност, която би ме утешила за загубеното щастие. Е, добре, мили Балтазар, за да смекчиш горчивината на смъртта ми, би трябвало да съм уверена, че децата ни няма да останат без парче хляб, но нищо, дори и ти самият, не би могло да ме успокои. Кълна се, каза Клаес, че... Не се кълни, за да не нарушиш клетвата си, прекъсна го тя. Ти ни дължеше закрила, а ни лиши от нея близо 7 години. Науката е твоят живот. Великият мъж не може да има нито жена, нито деца. Върви сам по твоя път на нищета. Твоите добродетели не са добродетелите на обикновените хора, ти принадлежиш на света, ти не би могъл да принадлежиш нито на жена, нито на семейство. Ти изсушаваш земята около себе си, както правят големите дървета. Аз съм нещастно растение, което не можа да се издигне достатъчно високо, аз умирам по средата на твоя живот. Чаках този последен ден, за да ти кажа ужасните мисли, които ми бяха внушени от мъката и отчаянието. Пощади децата ми, дано тези думи да откликнат в сърцето ти, ще ти ги повтарям до последния си дъх. Ето, жена ти умира, ти бавно и постепенно я лиши от чувства и удоволствия. Но тези нещастни деца не ме изоставяха, те израснаха близо до моите страдания. Пощади, пощади децата ни. Льомилкинье, извика Балтазар с громовит глас. Старият камериер веднага се появи. Иди и унищожи всичко горе, всички апарати и прибори, действувай внимателно, но счупи всичко. После се обърна към жена си и добави, отказвам се от научните занимания. Вече е много късно. Промълви тя, гледайки Льомилкинье. Маргарит. Простена след това, като усещаше, че умира. Маргарит застана на прага на вратата и пронизително изпищя, щом видя угасващите очи на майка си. Маргарит. Повтори умиращата. Последното възклицание съдържаше тъй мощен повик към дъщерята, в него беше вложена такава сила, че този вик представляваше цяло завещание. Ужасеното семейство притича и видя как умира госпожа Клаес, която беше изчерпала последните си сили в разговора с своя съпруг. Балтазар и Маргарит стояха неподвижни, тя, край възглавницата, той, при краката на умиращата. Те не можеха да повярват в смъртта на тази жена, чието неизброими добродетели и неизчерпаема нежност бяха изцяло познати само на тях. Бащата и дъщерята размениха погледи, натежали от мисли, дъщерята преценяваше баща си, бащата с трепет виждаше в нейно лице оръдие на отмъщението. Въпреки че спомените за любовта, с която жена му бе изпълнила неговия живот, нахлуха в паметта му и придадоха на последните й думи свято обаяние, в което би трябвало винаги да се вслушва, Балтазар се съмняваше в сърцето си. То беше слабо в сравнение с неговия гений. У него вече се надигаше страхотният порив на страстта, отричаща силата на разкаянието му. Тя го караше да се страхува от самия себе си. След смъртта на тази жена всеки разбра, че домът Клаес е имал една душа и че тази душа вече не съществува. Скръпта на семейството беше тъй силна, че дневната, в която сякаш оставаше да витае Жозефин, сега стоеше заключена, никой не се осмеляваше да влиза там. Обществото не проявява никога добродетелите, които изисква от отделните хора. То непрекъснато извършва престъпления, само че ги върши на думи. То подготвя лошите постъпки чрез подигравки, тъй както опошлява красивото чрез карикатурни отражения. То се надсмива над синовете, които прекалено много оплакват своите бащи и е натемосва онези, които не плачат достатъчно. После то се забавлява да преценява колко тежат труповете, преди още да са изстинали. Вечерта на деня, в който госпожа Клаес умря, нейните познати хвърлиха по няколко цветя върху гроба и между две партии вист и възхвалиха добрите й качества, докато търсеха някоя купа или пика. После, след няколко сълзливи изречения, които изразяват празнодумството на колективната скръп и които се произнасят с една и съща интонация, без повече или по-малко чувства,
По всяко време и във всички градове на Франция, всеки пресметна размера на нейното наследство. Пиер Кен пръв обърна внимание на своите събеседници, че смъртта на тази превъзходна жена всъщност е добре дошла за нея, мъжът я правил прекалено нещастна. Но това било още по-добре дошло за нейните деца. Тя не можела да отказва пари на мъжа си, когато обожавала, докато днес Клайз вече не можел да разполага с нейното имущество. И всеки се заемаше да оценява наследството на нещастната госпожа Клайз, да изчислява нейните спестявания, спестила ли е нещо. Не е ли спестила нещо? Да изброява нейните бижута, да раздипля гардероба и да претърсва всичките и чекмеджета, докато опечеленото семейство плачеше и се молеше около нейния смъртен одър. С замах на експерт-оценител Пиер Кен пресметна, че собствеността на госпожа Клайз, според неговия израз, все още е на лице и възлиза на сумата от около 150 000 франка, включващи гората във Вене. През последните 12 години нейната цена страшно се била покачила, и той изброи бранищата, насажденията от млади дръвчета и други подробности. Към това трябваше да се прибавят имотите на Балтазар, които още били в състояние да задоволят неговите деца, доколкото сметките по ликвидацията позволяват това. Все според неговия жаргон, госпожица Клайз била при това положение девойка с 400 000 франка. Но ако не се омъжи скоро, добави той, което би я направило правоспособна и би й позволило да продаде на търг гората във Вене, да ликвидира дяловете на малолетните и да ги запази от посегателство на баща им, господин Клайз е способен да разори децата си. Всеки потърси имена на млади мъже, които биха могли жа претендират за ръката на госпожица Клайз. Но никой не поласка нотариуса с предположението, че той би могъл да бъде един от тях. Той от своя страна намирате доводи, за да отхвърли всяка от предложените партии като недостойна за Маргарит. Събеседниците се споглеждаха, подсмихвайки се, и се забавляваха да удължават тази провинциална хитрина. В смъртта на госпожа Клайз Пиер Кен бе съзрял събитие, благоприятно за неговите домогвания, и той вече си правеше свои сметки. Тая добра женица, си казваше той, докато се прибираше да спи, беше горда като паун и никога не би ми дала дъщеря си. Е, защо сега пък да не маневрирам така, че да се оженя за нея? Старият Клайз е тъй заплеснат в своя въглерод, че никак не го е грижа за децата му. Ако му поискам ръката й, след като съм убедил Маргарит, че трябва спешно да се омъжи, за да спаси имуществото на братята и сестра си, той с радост ще гледа да се освободи от едно дете, което може да го затруднява. Той заспа, съзирайки красотата на брачния обред, като мечтаеше за всички предимства, които му предлагаше тази сделка, и за гаранциите за бъдещото си щастие в лицето на онази, за която щеше да се ожени. Трудно беше да се намери из цялата област младо момиче с тъй нежна красота и тъй добре възпитано като Маргарит. Нейната скромност и грация можеха да се сравнят с скромността и грацията на красивото цвете, което Емануел не бе посмял да назове пред нея от страх, че ще разкрие съкровените пожелания на сърцето си. Нейните чувства бяха горди, възпитанието й, религиозно, тя навярно щеше да се превърне в целомъдрена съпруга. Но Маргарит не само ласкаеше самолюбието, което всеки мъж повече или по-малко влага при избора на съпруга, в добавка към това тя задоволяваше гордостта на нотариуса, поради огромното уважение, което това благородно семейство се ползуваше в Фландрия и което щеше да се споделя от бъдещия й съпруг. На следния ден Пиер Кен извади от касата си няколко банкноти от по 1000 франка и приятелски ги предложи на Балтазар, за да му спести паричните затруднения в мига, когато е потънал в скръб. Нотариусът очакваше, че Балтазар ще се трогне от вниманието и ще похвали пред дъщеря си доброто сърце на дарителя. Но не стана нищо подобно. Господин Клайз и дъщеря му приеха тази постъпка като нещо съвсем естествено и мъката им беше твърде силна, за да могат да мислят за Пиер Кен. И наистина, отчаянието на Балтазар беше тъй дълбоко, че хората, осъждащи неговото поведение, сега му го простиха, по-малко в името на науката, която би могла да го оправдае, отколкото заради съжаленията, които не можеха да поправят нищо. Светът се задоволява с гримаси, той не проверява качеството на онова, което получава. За него скръпта е зрелище, своеобразно забавление, което го предразполага да опрости всичко, дори един престъпник. В своята алчност за вълнуващи преживявания, светът оправдава наравно онзи, който го е разсмял, онзи, който го е разплакал, без да им държи сметка.
Маргарит бе навършила 19-та си година, когато нейният баща я остави да се разпорежда с къщата. Авторитетът ѝ беше почти набожно признат от сестра и двете ѝ братчета, на които в последните мигове от живота си госпожа Клайс бе заръчала да се подчиняват на кака си. Траурът подчертаваше свежата ѝ белота, тъй както скръпта изтъкваше още повече нейната нежност и търпение. Още от първите дни тя прояви онази женска храброст, онази постоянна ведрина, която трябва да имат ангелите, въдворяващи покой, докато докосват с зелените си вейки сърцата на страдащите. Но въпреки че благодарение на преждевременното осъзнаване на своя дълг тя свикна да прикрива страданията си, те не намаляха от това. Външното спокойствие беше в противоречие с дълбочината на нейните изживявания. Съдено и бе твърде отрано да изпита изблици на чувства, които сърцето не винаги се умява да задържи. Баща й непрекъснато я държеше притеснена между великодушието, присъщо на младостта, и гласа на една безпрекословна необходимост. Сметките, с които се сблъска още наследния ден след смъртта на майка си, я изправиха пред незгодите на живота в един момент, когато младите момичета опознават само неговите радости. Ужасно възпитание чрез страдание, което никога не липсва на ангелските натури. Любовта, която се подхранва от алчност и честолюбие, представлява най-упоритата страст. Пиеркен не искаше да отлага завладяването на наследницата. Той намери повод да говори с Маргарит и започна с ловкост, която би могла да я съблазни. Но любовта придаваше същинско ясновидство на нейната душа. Благодарение на това тя не се полъга по една външност, безсъмнено подходяща да създаде лъжливо увлечение, още повече че в дадения случай Пиеркен проявяваше доброта, която наистина притежаваше, доброта на нотариус, сметнал за любов грижата си да спасява Екю. Той се чувствуваше силен, благодарение на мнимото родство и на постоянния навик да урежда работите и да споделя тайните на това семейство. Освен това беше сигурен в доброто мнение и приятелството на бащата, беше подпомогнат от безгрижността на един учен, който нямаше никакви определени проекти за бъдещето на дъщеря си. Като не допускаше, че Маргарит би могла да има някакво предпочитание, Пиеркен ни представи нещата под формата на сметки, които са тъкмо най-омразни за младите души. В случая той се показа наивен, а тя си послужи с преструвка, понеже нотариусът смяташе, че се намира пред една девойка в безизходица и подцени предимствата на слабостта. Скъпа братовчетке, заговори той на Маргарит, с която се разхождаше из алеите на малката градина, вие познавате сърцето ми и знаете колко уважавам скръбните чувства, които изпитвате в този момент. Душата ми е прекалено чувствителна за нотариус, принуден съм постоянно да се занимавам с интересите на другите, докато бих искал да се отдам на нежните чувства, които правят живота щастлив, ето защо страдах много поради това, че съм задължен да ви говоря за проекти, които не отговарят на вашето състояние, но е наложително. Не преставам да мисля за вас от няколко дни насам. Трябва да призная, че по силата на някаква фаталност имуществото на вашите братя и сестра, дори и собственото ви имущество са в опасност. Искате ли да спасите семейството си от разорение? Какво би трябвало да направя? Запита Маргарит, разтревожена от тези думи. Да се омъжите, отвърна Пиеркен. Аз няма да се омъжа. Възкликна тя. Вие ще се омъжите, след като обмислите зряло критичното положение, в което се намирате. А как бракът би могъл да ме спаси? Ето какво очаквах да ме попитате, братовчетке, прекъсна я той. Бракът дава пълноправие. За какво ми е да бъда пълноправна? Попита Маргарит. За да встъпите в собственическите си права, скъпа моя малка братовчетке, заяви нотариусът тържествуващо. Тогава вие ще можете да вземете своя дял от имуществото на майка ви. За да ви го дадат, ще бъде необходима ликвидация, а за ликвидацията ще се наложи да се продаде на търг гората във Вене. След като се извърши това, всички имущества, включени в наследството, ще се обърнат в капитал и вашият баща, в качеството си на настойник, ще бъде задължен да скъта по такъв начин дяловете на вашите братя и сестра, че химията да не може да посегне на тях. А в противен случай какво ще се случи? Много просто, баща ви ще се разпорежда с имуществата ви. Ако отново се заеме да прави злато, той би могъл да продаде гората във Вене и да ви остави съвсем голи.
Гората във Вене в момента струва близо 1 милион и 400 хиляди франка, но днес или утре баща ви може да я изсече и вашите 1300 арпа на звезда няма да струват и 300 хиляди франка. Не е ли по-добре да се избегне тази опасност, която е почти съвсем сигурна, като още сега се предизвика делба чрез добиването на вашето пълноправие? По този начин вие ще спасите гората от изсичане, към което баща ви положително би прибягнал във ваша вреда. За сега, докато химията спи, той без друго ще вложи средствата от ликвидацията в ценни книжа. При сегашната лихва милите деца ще имат всяко едно поблизо 5000 ливри рента върху 50 000 франка, като се има предвид, че капиталите на малолетните са неприкосновени, при навършване на пълнолетие братята и сестра ви ще имат удвоено имущество. Докато в противен случай, Бога ми! Ето! От друга страна, баща ви накърни имуществото на майка ви, ние ще знаем дефицита, след като направим пълен опис. Ако остават някакви дългове, ще ипотекирате имотите му и по този начин ще спасите нещо от тях. Звезда Арпан, стара френска мярка от 34 до 51 ара. Но това би значило да обидя баща си. Последните думи на мама не бяха казани тъй отдавна, че да ги забравя. Баща ми не е способен да ограби децата си, добави тя, като се разплака. Вие не го познавате достатъчно добре, господин Пиеркен. Но ако баща ви, скъпа братов четке, се заеме отново с химия, той... Ние ще бъдем разорени, нали? О, напълно разорени. Вярвайте ми, Маргарит, каза той, като взе нейната рука и я постави на сърцето си, аз не бих изпълнил дълга си, ако не настоявах, единствено вашият интерес. Господине, отвърна Маргарит студено, като отдръпна ръката си, добре разбраният интерес на нашето семейство изисква аз да не се омъжвам. Майка ми прецени така. Братов четке, възкликна той с убедителността на користолюбец, който вижда, че изгубва цяло богатство, вие ще се самоубиете, вие ще хвърлите на вятъра наследството на майка си. Но аз ще бъда предан до край, вие не знаете колко е голямо приятелството ми към вас. Вие не знаете колко ви обичам, как ви обожавам от деня, в който ви видях на последния бал, даден от баща ви. Вие бяхте възхитителна. Можете да се доверите на гласа на сърцето, когато то говори за материални интереси, скъпа Маргарит. Той направи пауза. Да, ще свикаме семейен съвет и ще ви въведем в пълноправие, без да се допитваме до вас. Но какво означава пълноправието? Да можеш да се ползваш от правата си. Щом мога да стана пълноправна, без да се омъжвам, защо настоявате да се омъжа и за кого? Пиеркен се опита да погледне братовчетка си нежно. Но този израз тъй контрастираше с студенината на очите му, привикнали да обръщат всичко в пари, че на Маргарит се стори, че забелязва пресметливост в дъното на тази импровизирана нежност. Ще се ожените за този, който би ви харесал. Ръда. Съпруг ви е необходим, дори и като сделка. Ами ако останете сама с баща си, без подкрепа ще можете ли да му оказвате съпротива? Да, господине, ще се умея да защищавам братята и сестра си, когато дойде време за това. Гледай я ти, каза си Наум Пиеркен. Не, няма да успеете. Нека да оставим тази тема. С Богом, братов четке. Ще се опитам да ви служа въпреки съпротивата ви. Ще ви докажа колко ви обичам, като ви закрилям, въпреки волята ви, срещу едно нещастие, което всички в града предвиждат. Благодаря ви за интереса, който проявявате към мен, но ви умолявам да не предлагате и да не предприемате нищо, което би могло да причини и най-малка скръп на баща ми. Маргарит остана замислена, докато гледаше как Пиеркен се отдалечава. Тя сравни металическия глас, пружинената гъвкавост на обноските, погледите, които изразяваха по-скоро раболепие, отколкото нежност, с мелодичното мълчание на поезията, която излъчваха чувствата на Емануел. Каквото и да се прави, каквото и да се приказва, съществува някакъв чудесен магнетизъм, чието прояви никога не лъжат. Звукът на гласа, погледът, развълнуваните движения на влюбения мъж могат да бъдат имитирани, една девойка може да бъде подмамена от някой ловък актьор, но за да сполучи, гой трябва да бъде сам, единствен. Ако до девойката има душа, трептяща в съзвучие с нейните чувства, тя скоро ще различи проявленията на истинската любов. По това време Емануел, както и Маргарит, се намираше под влиянието на облаците, които още от първата им среща съдбоносно бяха създали мрачна атмосфера над главите им и скриваха от тях синьото небе на любовта.
Той изпитваше към своята избраница онова боготворение, което приема тъй нежни и загадъчни форми поради липсата на надежда. Неговото обществено положение го отдалечаваше твърде много от госпожица Клаес. Бедността и липсата на титла го обезкуражаваха и той не виждаше никакъв шанс да бъде приет за съпруг, винаги бе очаквал някакво насърчение, но Маргерит отказваше да му го даде пред угасващия поглед на умиращата. Еднакво чисти, те не си бяха казали нито една любовна дума. Техните радости бяха егоистичните радости на нещастните, които са принудени да им се наслаждават всеки в самота. Всеки бе изживял своя трепет по-отделно, въпреки че ги вълнуваше лъч, произлизащ от една и съща надежда. Те сякаш се страхуваха от самите себе си, усещайки, че вече твърде много си принадлежат един на друг. Така Емануел се боеше да докосне ръката на владетелката, за която бе издигнал храм в сърцето си. И най-неволният допир би предизвикал у него твърде вълнуваща наслада и той не би останал господар на своите развихрени чувства. Между тях не бяха разменени лесно уязвимите и всеобхватни, невинните и сериозни изповеди, които си позволяват и най-свенливите влюбени. Но въпреки това всеки от тях до толкова бе завладял сърцето на другия, че и двамата бяха готови да направят един за друг и най-големите жертви, единствените удоволствия, които можеха да си позволят. Откакто умря госпожа Клаес, тяхната тайна любов се задушаваше под знака на траура. От кафяви, багрите на окръжаващата ги среда бяха станали черни, а проблясъците от светлина гаснеха сред сълзи. Сдържаността на Маргерит достигна почти до студенина, защото трябваше да спазва клетвата, дадена пред майка й. След като получи по-голяма свобода от преди, тя стана още по-строга. Емануел беше възприел траура на своята любима, разбирайки, че в най-малкото любовно желание и най-незначителното искане биха представлявали прегрешения пред законите на сърцето. Така тази голяма любов оставаше скрита повече от когато и да било. Двете нежни души продължаваха да трептят в съзвучие. Обаче, разделени от скръпта, тъй както бяха разделени от свенливостта на младостта и от уважението към страданията на умиращата, те още продължаваха да си служат само с прекрасния език на погледите, с нямото красноречие на преданите постъпки, с постоянното и пълно съответствие, възвишената хармония на младостта, първите стъпки на още неукрепналата любов. Всяка сутрин Емануел идваше да се осведоми за здравето на Клаес и Маргерит, но влизаше в трапезарията само когато носеше писмо от Габриел или когато Балтазар го замолваше да влезе. Още първият му поглед, отправен към девойката, изразяваше хиляди пориви на симпатия. Той страдаше поради сдържаността, която му налагаха условностите, той не беше я напуснал, споделяше тъгата и проливаше сълзи над сърцето на своята любима чрез този поглед, лишен от всякаква задна мисъл. Добрият младеж до толкова живееше само в настоящето, тъй много държеше на едно щастие, което му изглеждаше мимолетно, че понякога Маргерит се упрекваше, загдето не му подава ръка с думите «Нека бъдем приятели». Пиеркен продължаваше да досажда с онова упорство, което представлява безсмисленото търпение на глупците. Той съдеше за Маргерит съобразно обикновените мерки, използвани от мнозинството за преценка на жените. Той вярваше, че думите брак, свобода, богатство, които бе хвърлил в ушите й, ще поникнат в нейната душа и ще разцъфтят в купнеж, от който сам ще се възползва. Въобразяваше си, че студенината е само престорена. Но макар че я заобикаляше с грижи и галантно внимание, той зле прикриваше деспотичните си обноски на мъж, привикнал да решава най-важни въпроси от живота на семействата. За да я утеши, той си служеше с общите фрази, присъщи на хората от неговата професия. Те преминават като охлюви по мъката и оставят по нея следа от сухи думи, които разкъсват светостта й. Нежността му беше преструвка. Престорената му меланхолия го напускаше още на вратата, когато си обуваше галошите или си вземаше чадъра, преди да излезе. Тонът, който дългата му фамилиарност позволяваше да държи, сега се превръщаше в инструмент, чрез който се опитваше да спечели благоразположението на семейството, за да склони Маргерит на брака, предварително разгласен из целия град. По този начин истинската любов, предана и почтителна, беше в ярко противоречие с една егоистична и пресметната любов. И двамата мъже бяха последователни до край. Единият даваше вид, че е обзет от страст, и използваше и най-малките си предимства, за да се ожени за Маргерит. Другият криеше любовта си и трепереше да не издаде предаността си. Известно време след смъртта на своята майка,
При това в един и същ ден, Маргарит има възможност да направи сравнение между единствените двама мъже, които беше в състояние да преценява. До тогава самотата, на която беше осъдена, не й беше позволила да види света, а положението, в което се намираше, не даваше никакъв достъп на онези, които биха помислили за брак с нея. Един ден, след закуска, през една от първите хубави априлски утрини Емануел дойде тъкмо когато господин Клаес излизаше. Балтазар трудно можеше да понася гледката на своя дом и през по-голямата част от деня се разхождаше по край градските стени. Емануел реши да последва Балтазар, после се поколеба, сякаш събра сили, погледна Маргарит и остана. Маргарит отгатна, че учителят иска да й говори и му предложи да идат в градината. Тя отпрати сестра си Фелиси при Марта, която работеше в преддверието на първия етаж. После отиде и седна на една пейка, където можеха да я виждат нейната сестра и старата дуеня. Господин Клаес е тъй погълнат от скръпта, както беше от своите научни изследвания, каза младежът, докато гледаше как Балтазар бавно прекосява двора. Всички в града му съчувствуват. Той ходи като човек, който не мисли вече за нищо, спира се без причина, гледа, без да вижда. Всяка скръп се изразява по някакъв начин, каза Маргарит, едва сдържайки сълзите си. Какво искахте да ми кажете? Продължи тя след кратко мълчание, запазвайки студена сериозност. Госпожице, отвърна Емануел с развълнуван глас, дали имам право да ви заговоря така? Много ви моля, не виждайте в това нещо друго, освен моето желание да ви бъда полезен, и ми повярвайте, че един учител може да се интересува от съдбата на своите ученици до там, че да се безпокои за тяхното бъдеще. Вашият брат Габриел мина 15-те години, вече е между по-големите ученици и сигурно ще бъде необходимо да се насочи учението му съобразно кариерата, която ще си избере. Господин баща ви е човекът, който следва да реши този въпрос, но ако не се сети, няма ли това да бъде цяло нещастие за Габриел? А от друга страна, няма ли да бъде не по-малко болезнено за господин баща ви, ако вие му обърнете внимание, че не се грижи за сина си? При това положение не бихте ли могли да поговорите с брат си за неговите вкусове, да го накарате сам да си избере някакво поприще, та по-късно, ако баща му пожелае да направи от него юрист, чиновник или военен, Габриел вече да има известни специални познания? Вярвам, че нито вие, нито господин Клаес бихте желали да го оставите неподготвен. О, не, каза Маргарит. Благодаря ви, господин Емануел, имате право. Майка ми ни караше да изработваме дантели, много се грижеше да ни научи да рисуваме, да плетем, да бродираме, да свирим на пиано и често ни казваше, че човек не знае какво може да му се случи. Габриел трябва да има своя собствена тежест в живота и да получи добро образование. Но коя кариера е най-подходяща за един мъж? Госпожице, каза Емануел, потръпвайки от щастие, от целия клас Габриел е най-надареният ученик в областта на математиката. Ако има желание да влезе в политехническото училище, вярвам, че там ще придобие познания, които ще му бъдат полезни за всякаква професия. При завършването му той ще бъде свободен да избира онази, която ще му допада най-много. Без да предрешавате нищо още от сега, вие ще спечелите време. Завършилите с успех това училище са добре дошли навсякъде. То е дало много чиновници, дипломати, учени, инженери, генерали, мореплаватели, празници, фабриканти и банкери. Така че няма нищо необикновено в това, един богат младеж от добро семейство да се подготвя за приемане там. Ако Габриел реши, бих ви помолил. Дали бихте се съгласили? Кажете да. Какво желаете? Да се заема с подготовката му, отвърна той разтреперен. Маргарит погледна господин Дюсолис, взе ръката му и каза. Да. Тя замълча и после прибави с развълнуван глас. Много ценя вашата деликатност да ми предложите тъкмо това, което бих могла да приема от вас. По думите, които току-що ми казахте, разбирам, че наистина мислите за нас. Благодаря ви. Въпреки простотата, с която бяха казани тези слова, Емануел извърна глава, за да не се видят сълзите му от удоволствие, че може да бъде приятен на Маргарит. Ще ви ги довеждам и двамата, каза той след малко, когато се бе поуспокоил, утре е свободният им ден. Той стана, сбогува се с Маргарит, която го изпрати, а когато стигна в двора, още я виждаше на вратата на трапезарията, откъдето тя му махна приятелски.
След обяда нотариусът дойде да посети господин Клаес и седна в градината, между своя братовчет и Маргерит, тъкмо на същата пейка, на която бе седял Емануел. «Драги братовчеде», каза той, «днес съм дошъл, за да поговорим по работа. 43 дни изтекоха от кончината на вашата съпруга». «Не съм ги броил», каза Балтазар, като изтри сълза, изтръгната от официалния израз, употребен от Пиеркен. «О, господине», каза Маргерит и погледна нотариуса, «как можете? Какво да се прави, братовчетке, професията ни принуждава да отмерваме сроковете, които са установени от закона. Въпросът засяга именно вас и вашите сънаследници. Господин Клаес има само малолетни деца, той е длъжен да направи опис в срок от 45 дни след кончината на неговата съпруга, за да бъдат установени имуществата на общото домакинство. Налага се да се разбере дали балансът е положителен, за да бъде възприят изцяло, или да се отделят правата на малолетните». Маргерит се изправи. «Останете, братовчетке», каза Пиеркен, «тези въпроси ви засягат, вас и вашия баща. Вие знаете колко голямо участие вземам във вашата скръб, но е необходимо дори още днес да се занимаете с тези подробности. Ако не сторите това, бихте могли да изпаднете в тежко положение. В този момент аз изпълнявам своя дълг на семеен нотариус». «Той има право», каза Клаес. «Срокът изтича след 2 дни, подхвана отново нотариусът, следователно от утре аз трябва да започна работата по установяване на имуществото, ако не за друго, то поне за да се забави плащането на наследствения данък, който фискът ще ви поиска. Фискът няма сърце, той не се интересува от чувства, той слага ръка върху нас по всяко време. И така всеки ден от 10 до 4 часа аз и моят писар ще идваме заедно с оценителя господин Рапарлие. Щом приключим в града, ще отидем на полето. Колкото до гората във Вене, за нея ще поговорим. След като уредихме това, да минем на друга точка. Трябва да свикаме семейен съвет, за да посочим заместник настойник. Господин Конингс, от Брюш, сега е вашият най-близък роднина, ала той пък е станал белгиец. Би трябвало, братовчеде, да му пишете по този повод. Трябва да узнаете, дали има намерение да се установи във Франция, където притежава хубави имоти, и бихте могли да го придумате да дойде да живее, заедно с дъщеря си, във Френска Фландрия. Ако откаже, ще се постарая да съставя съвета според степените на родството. За какво служи описът? Попита Маргерит. За установяване на правата, на имуществата, на актива и на пасива. Когато всичко бъде точно издирено, семейният съвет взема, в интереса на малолетните, решенията, които смята. Пиеркен, каза Клаес, като стана от пейката, извършете всичко, което смятате необходимо за опазване правата на моите деца, но спестете ни мъката, да видим, че се продава онова, което принадлежеше на моята скъпа. Той не довърши, беше казал тези думи с тъй благороден вид и с тъй проникновен тон, че Маргерит взе ръката на баща си и я целуна. До утре, каза Пиеркен. Елате на обед, каза Балтазар. После Клаес сякаш събра спомените си и се провикна. Но според моя брачен договор, който беше направен според обичаите на Айно, аз бях освободил жена си от грижата за опис, за да не я безпокоя, и по всяка вероятност също не съм длъжен. Ах, какво щастие! Каза Маргерит. Това щеше да ни причини такава скръб. Добре тогава, утре ще проучим вашия договор, отвърна нотариусът малко сконфузен. Нима вие не го познавахте? Попита Маргерит. Разговорът им приключи с този въпрос. Нотариусът се оказа твърде затруднен да продължи по-нататък. Дяволът се намесва тук, си каза той в двора. Той е тъй разсеян човек си възвърна паметта тъкмо в подходящия момент, за да ни попречи да вземем мерки срещу него. Децата му ще бъдат ограбени. Това е сигурно като 2 и 2 – 4. Върви да говориш за работа на 19 годишни момичета, които си играят на чувства. Толкова си блъсках главата, за да спася имуществото на тия деца, и се разбрах с добряка конника. А ето сега, губя много в очите на Маргерит, която ще попита баща си, защо съм искал да правя описа, който счита за ненужен. И господин Клаес ще й каже, че нотариусите имат манията да пишат документи, че ние сме нотариуси, преди да бъдем роднини, братовчеди или приятели, с една дума, глупости. Той затвори рязко вратата, като мислено проклинаше клиентите, които се разоряват поради благородни чувства. Балтазар бе имал право. Описът не се състоя.
И така положението на бащата спрямо децата му не беше уточнено. Изминаха месеци, без нищо в дома Клайс да се промени. Габриел, умело ръководен от господин Дюсолис, работеше старателно, учеше чужди езици и се подготвяше да вземе приемния изпит за политехническото училище. Фелиси и Маргери живееха в пълно усамотение. За да пестят, през топлия сезон бяха отишли да живеят в имението на бащата. Господин Клайс се зае с работите си, изплати своите дългове, като сключи значителен заем срещу имотите и посети гората във Вене. Към средата на 1817 година бавно успокояващата се скръб го остави сам и беззащитен пред еднообразието на живота, който водеше и който му натежа. Отначало той храбро поведе борба срещу научната си страст, която неусетно започна да се пробужда и сам си забрани да мисли за химията. После започна да мисли за нея, но си наложи да не се заема с активна работа и се задоволи само с теоретически занимания. Постоянните проучвания възвърнаха предишната сила на увлечението му, което отново го завладя. Той започна да се пита дали е обещал да не продължава своите изследвания и си спомни, че жена му не бе приела неговата клетва. Въпреки че сам на себе си бе обещал да не се опитва да разрешава своя проблем, нима не можеше да промени намеренията си в момент, когато забелязваше шансове за успех. Беше вече на 59 години. При тази възраст идеята, която го поглъщаше, придоби силата, с която започват маниите. Обстоятелствата допринесоха за разклащането на колебливата му лоялност. Мирът, на който се радваше Европа, бе позволил раздвижен обмен на открития и научни идеи, до които учените от различни страни бяха достигнали по време на войната, без между тях да са съществували връзки в продължение на близо 20 години. Науката бе напреднала. Клайс откри, че постиженията в областта на химията бяха насочени, без това да се иска от химиците, към обекта на неговите търсения. Хората, посветили се на висшите сфери на науката, мислеха като него, че светлината, топлината, електричеството, галванизмът и магнетизмът са всъщност различни последици от една и съща причина, че разликата, която съществува между веществата, до тогава считани за неразложими, би могла да се получи като следствие от различна дозировка на един неизвестен източник. Той се оплаши, че друг ще открие превръщането на металите и първопричината на електричеството, две открития, които водеха към намирането на абсолютното в химията. Този страх още повече засили онова, което жителите на Дуе наричаха лудост. Желанията на този човек достигнаха до пароксизъм и той може да бъде понятен за онези, които са се увличали в науката или които са опознали тиранията на идеите. Страстта на Балтазар се развихри още по-буйно поради това, че бе дремала доста време. Тогава Маргерит, която следеше настроенията на баща си, отключи дневната. С влизането там тя предизвика болезнените спомени за смъртта на майка си и наистина успя да съживи съжаленията и угризенията на баща си, да забави неговото падение в бездната, от която все пак нямаше да може да се спаси. Тя изрази желание да излизат и накара Балтазар да вземе участие в някои развлечения. Появиха се немалко подходящи кандидати за нея, които привлякоха вниманието на Клайс, независимо от настояването на Маргерит, че няма да се омъжи, преди да е навършила 25 години. Въпреки всички усилия на дъщеря си, въпреки яростните си душевни борби, в началото на зимата Балтазар тайно поднови своите изследвания. Трудно е да се скрият подобни занимания от любопитни жени. И така един ден Марта каза на Маргерит, докато я обличаше: «Госпожице, ние сме загубени. Това чудовище Милкиние, което е предрешен дявол, защото никога не съм го виждала да се кръсти, отново се качва на тавана. Ето че господин баща ви заминава за ада. Небето да ви пази да не ви убие, както уби горката мила госпожа». «Това не е възможно», каза Маргерит. «Елате да видите как са се запретнали». Госпожица Клайс изтича до прозореца и наистина видя лек дим, който излизаше от комина на лабораторията. «След няколко месеца ще навърша 21 година», помисли тя, «ще се умея да предотвратя прахосването на нашето имущество». Като се остави да бъде повлечен наново от своята страст, Балтазар по необходимост трябваше да пренебрегне интересите на децата си, и то още по-драстично, отколкото бе сторил това по отношение на жена си. Сега преградите бяха по-ниски, съвестта му беше станала по-малко взискателна, а увлечението му – още по-силно. И така, той тръгна по своя път към слава, труд, надежда и нищета с яростната енергия на убедения мъж.
Сигурен в резултата, той започна да работи денонощно с старание, което ужасяваше дъщерите му. Те не знаеха колко малка е вредата от труда, който доставя удоволствие. Щом баща й поднови своите опити, Маргарит премахна всичко излишно на масата, започна да проявява пестеливост, достойна за някоя скъперница, и бе подпомогната отлично от Жозет и Марта. Клаес не забеляза тази реформа, която свеждаше разноските само до най-необходимото. Сутрин той не закусваше, после слизаше от лабораторията си чак при започването на обяда, а вечер си лягаше, след като е постоял известно време при своите дъщери в дневната, без да им каже нито дума. Когато се прибираше в стаята си, те му пожелаваха лека нощ и той се оставяше машинално да бъде целунат по двете бузи. Подобно поведение би могло да причини големи семейни нещастия, обаче Маргарит беше подготвена да изпълнява ролята на майка, а тайната и любов я предпазваше от опасностите на едната и голяма свобода. Пиеркен престана да посещава своите братовчетки, преценявайки, че тяхното разоряване ще бъде пълно. Поземлените имоти на Балтазар, които носеха 16 000 франка годишен доход и струваха около 200 000 екю, вече бяха обременени с ипотеки за 300 000 франка. Преди да се посвети отново на химията, Клаес бе сключил значителен заем. Сега доходите му стигаха точно за изплащане на лихвите, но с непредвидливостта, присъща на хората, които са се посветили на някаква идея, той оставяше на Маргарит получаваните от имотите си пари, за да може тя да посреща домакинските нужди. Поради това нотариусът бе пресметнал, че 3 години ще бъдат достатъчни, за да стане положението неудържимо, че пазителите на закона ще погълнат онова, което Балтазар няма да изхарчи до тогава. Студенината на Маргарит бе довела Пиеркен до състояние на почти враждебно безразличие. За да подготви всички за отказа си от брак с братовчетката, в случай че тя обеднее съвсем, той изразяваше съчувствие към семейство Клаес. Тия нещастни хора са разорени. Направих всичко, което можах, за да ги спася, но какво да се прави, госпожица Клаес се отказа от всички законни комбинации, които можеха да ги спасят от нищета. Емануел бе назначен за директор на колежа в Дое, благодарение на покровителството на своя чичо, но след като бе доказал, че е достоен за този пост. Всяка вечер той навестяваше двете девойки, които повикваха при себе си Дуенята веднага щом баща им си лягаше. Лекото почукване на младия Дюсолис не закъсняваше никога. От 3 месеца насам, насърчаван от очарователната и мълчалива признателност, с която Маргарит приемаше неговите грижи, той беше придобил самоувереност. Лъчите на чистата му душа засияха ведро като диаманти. Маргарит можеше да съди за тяхната сила и трайност, като виждаше неизчерпаемостта на техния източник. Тя се възхищаваше от последователното разцъфтяване на цветя, чийто аромат предварително вече беше вдъхвала. Всеки ден Емануел осъществяваше по някоя от мечтите на Маргарит, запалваше из вълшебните селения на любовта нови светлини, които прогонваха облаците, разведряваха небето и придаваха пищен блясък на съкровища, останали до тогава в сянка. Придобил по-голяма увереност, Емануел можа да разкрие привлекателността на своето сърце, която до тогава бе останала дискретно прикрита. Тя се състоеше от буйната веселост на младостта, от простотата, придобита чрез постоянен труд, и от богатствата на един ум, който не е бил развратен от света, състоеше се от всичко, което тъй добре подхожда на влюбената младост. Техните две души достигнаха до още по-голямо разбирателство, заедно те проникнаха до дъното на сърцата си и намериха едни и същи мисли, бисери с еднакъв блясък, привлекателни и свежи хармонии, подобни на онези, които се намират в морските дълбочини, както се разправя, възхищават морците. Те се опознаха чрез размяна на мнения, чрез взаимното любопитство, което и от двамата възприемаше най-възхитителните форми на чувствата. Между тях липсваше лъжливият срам, но не и някои взаимни кокетства. 2 часа, които Емануел прекарваше всяка вечер с двете девойки и Марта, възнаграждаваха Маргарит заради живота, изпълнен с тревоги и самоотричане, в който бе навлязла. Тази чисто сърдечно нарастваща любов беше нейната опора. Емануел влагаше в израза на чувствата си онзи естествен чар, който е тъй привлекателен, онзи нежен и изящен ум, които разнообразява монотонността на чувството, тъй както полировката разкрасява еднообразието на скъпоценния камък, отразявайки всички лъчи.
Това бяха онези възхитителни уроци, чиято тайна принадлежи на влюбените сърца. Тези уроци карат жените да бъдат верни на изкусната рука, под която формите се възраждат винаги нови, на гласа, който никога не повтаря същата фаза, без да я освежи с нови интонации. Любовта не е само чувство, тя е изкуство. Една обикновена дума, едно внимание, една дреболия разкриват на жената опитния и възвишен майстор, който може да докосва нейното сърце, без да го похабява. С течение на времето Емануел все по-очарователно изразяваше своята любов. «Изпреварих Пиеркен», каза младежът една вечер, «той идва да ви съобщи неприятна новина, предпочитам сам да ви я кажа. Баща ви е продал вашата гора на спекуланти, които са я препродали на части, дърветата вече са изсечени, всички трупи са вдигнати. Господин Клаес е получил 300 000 франка в брой, които е използвал, за да плати своите дългове в Париж, за да ги погаси напълно, той дори е бил принуден да прехвърли 100 000 франка срещу допълнителните 100 000 екю, които купувачите са останали да му дължат. Пиеркен влезе. Видяхте ли, скъпа братовчетке, вие вече сте разорени? Аз ви предсказвах, но не пожелахте да ме слушате. Баща ви има добър апетит. Той глътна горите ви на един залък. Вашият заместник-настойник, господин Конингс, сега е в Амстердам, за да ликвидира тамошното си имущество, и Клаес се е възползвал от този момент, за да нанесе своя удар. Това не е хубаво. Току-що писах на добрия Конингс, но когато той се върне, всичко ще бъде вече пропиляно. Вие ще бъдете принудени да съдите баща си, процесът няма да бъде дълъг, но ще бъде опозоряващ. Господин Конингс не може да не заведе това дело, законът го изисква. Ето плодовете от вашето упорство. Признавате ли сега, колко бях предвидлив, колко предан бях на вашите интереси? Нося ви една хубава новина, госпожице, каза младият Дюсолис със своя нежен глас, Габриел е приет в политехническото училище. Трудностите, които бяха възникнали около приемането му, са преодолени. Маргарит поблагодари на своя приятел с усмивка и каза: «Моите спестявания ще имат предназначение. Марта, още от утре трябва да се заемем с багажа на Габриел. Горкичка Фелиси, ние ще трябва много да работим», добави тя, като целуна сестра си по челото. «Утре той ще си дойде за 10 дни, трябва да бъде в Париж на 15 ноември». Нотариусът измери с поглед директора и каза: «Моят братовчет Габриел се насочва добре, на него ще му бъде необходимо да си пробива път в живота. Но, скъпа братовчетке, става въпрос да се спаси честта на семейството. Този път ще искате ли да ме слушате?» «Не, ако пак ще става въпрос за женитба». «Но какво смятате да правите?» «Аз ли, братовчеде?» «Нищо. Но вие вече сте пълнолетна. Ще стана след няколко дни. Имате ли предвид някой кандидат, който би могъл да съчетае нашите интереси с онова, което дължим на баща ни, на семейната чест?» «Братовчетке, ние не можем да предприемем нищо без Чичови. Като имате предвид това, аз ще дойда пак, щом той се върне». «С Богом, господине», каза Маргарит. «Колкото повече обеднява, толкова повече си придава важност», помисли нотариусът. А на глас каза: «С Богом, госпожице. Моите почитания, господин директоре». И си отиде, без да обърне внимание нито на Фелиси, нито на Марта. От 2 дни насам изучавам гражданския кодекс и се посъветвах с един стар адвокат, приятел на моя Чичо, каза Емануел с разтреперен глас. «Ако ми позволите, още утре ще замина за Амстердам. Чуйте, скъпа Маргарит,